Глава 12. Когато потеглихме на нашата групова среща, семейна разходка или каквото там беше, Ли не престана да се извинява заради баща си. Съжалявам, промълви и се отпусна нещастно на задната седалка на Лате. Вече не можем да се разберем с него. Опитваме се да му кажем, че Тамара е била убита от Стригой, ала той не вярва. Не желая да повярва. Не може да си отмъсти на Стригоите. Те са безсмъртни. Непобедими. Но някой човек, ловец на вампири, някак си е решил, че може да ги победи. А ако не може, то тогава може да съсредоточи енергията си върху недоволството си как пазителите не искат да преследват тези несъществуващи ловци на вампири. Едва долових мърморенето на Еди. Стригоите не са толкова непобедими. В огледалото за обратно виждане видях състрадателното изражение, изписано върху лицето на Джил. Тя седеше между Ли и Еди. Дори и да е фантазия, може би така е по-добре, предположи тя. Това му дава утеха. Да има нещо конкретно, което да мрази, навярно му помага да преодолее загубата. В противен случай ще трябва просто да се отдаде на отчаянието. Не вреди на никого с теориите си. Мисля, че е много мил. Дъхът изсекна, както винаги, когато изговореше наведнъж цяла тирада. Погледът ми бе насочен към шосето, но можех да се закълна, че Ли се усмихваше. Много любезно от твоя страна, каза и той. Зная, че на него му е приятно да те вижда. Зави и точно тук. Последното бе предназначено за мен. Ли ме опътваше, откакто напуснахме имението на баща му. Намирахме се в покрайнините на Палм Спрингс, близо до впечатляващите поляни на курортния голф комплекс Дизърт Годе. По-нататъчните му указания ни отведоха до центъра за мини-голф, в съседство с курорта. Потърсих място на паркинга и чух как джилахна, когато видя голф игрището в цялото му ширнало се великолепие. Там, в средата на пищно-зелената, ниско окосена тревна площ около дупките в игрището, се виждаше огромна изкуствена планина с майсторски изработен водопад, бликащ от върха й. Водопад. Възкликна тя. Изумително. Е, рече ли, не чак толкова. Използва се вода, която постоянно циркулира и само един бог знае какво има в нея. Искам да кажа, че не бих рискувал да пия или да плувам в нея. Още преди колата да спре, Едриан изскочи навън и запали цигара. По пътя водихме оживен спор заради цигарите и няколко пъти му напомних, че Лате е кола само за непушачи. Останалите също слязохме. Докато вървяхме към входа, се питах в какво съм се забъркала. Всъщност никога не съм играла мини-голф, признах си. Ли рязко спря и се втренчи изумено в мен. Никога. Никога. И как така? Полюбопитства Едриан. Как е възможно никога да не си играла голф? Ами, имах малко необичайно детство, смънках накрая. Дори Еди ме изгледа невярващо. Ти? Аз на практика отраснах в изолирано училище насред пущинаците на Монтана, а дори аз съм играл мини-голф. Този път нямаше да мине извинението, че съм учила само в домашни условия, затова си замълчах. Всъщност, детството ми беше запълнено повече с химични уравнения, отколкото с забавления, игри и почивки. Много скоро след като започнахме играта, усвоих правилата. Първите ми няколко опита бяха доста зле, но бързо се нагодих към тежестта на стика и под какъв ъгъл да замахвам при всяка извивка на терена. От тук нататък беше много просто да пресметна далечината и силата, за да постигна точни удари. Невероятно! Ако играеше от дете, сега щеше да си професионалист, възхити се Еди, когато изпратих топката право в зеещата уста на дракона. Тя се изтърколи от гърба му по улея, отскочи в стената и тупна в дупката. Как го направи? Свихра мене. Най-обикновена геометрия. Ти също не си толкова зле, изтъкнах, докато го наблюдавах как удря топката. А ти как го направи? Просто примерих на око и замахнах. Много научно обяснение. Аз пък разчитам единствено на вродения си талант, подметна Едриан и с ленива походка се запъти към началото на леговището на дракона. Когато имаш толкова огромни запаси, от които да черпиш, опасността е в това да не прекалиш. В това въобще няма смисъл, отсече Еди. Вместо да отговори, Едриан спря, за да извади малка сребърна манерка от вътрешния джоб на сакото си. Отви капачката и отпи щедра глътка, преди да заеме позиция за своя удар. Какво беше това? Възмутих се. Не можеш да внасяш алкохол тук. Чу какво каза сладкишчето по-рано, контрираме той. Предстоят почивни дни.
Той се прицели и удари топката. Тя се насочи право към окото на дракона, отскочи и полетя обратно към Ейдриан. Претърколи се и спря почти на същото място, откъдето бе изстрелена. Вроден талант, а? Подсмихна се Еди. Наведох се напред. Мисля, че счупи окото на дракона. Също като на Кит, отвърна Ейдриан. Предположих, че ще оцениш умението ми, Сейдж. Изгледах го остро, питайки се дали зад думите му има някакъв скрит намек. Но Ейдриан сякаш изглеждаше развеселен от собственото си остроумие. Еди изтълкува погрешно изражението ми. Това беше много неуместно, смъмри той Ейдриан. Извинявай, татенце. Ейдриан отново удари топката, като този път успя да не повреди нито една от статуите. Удари топката още два пъти и на третия я изпрати във водата. Успях. С три удара. Четири, поправихме го двамата седи в един глас. Ейдриан ни изгледа невярващо. Този беше третият. Забравяш за първия, напомних му. Онзи, с който ослепи дракона. Онзи беше само за загрявка, възрази Ейдриан и засия в усмивка, с която се надяваше да ме очарова. Хайде стига, Сейдж. Знаеш как работи мозъкът ми. Ти сама каза, че имам брилянтен ум, помниш ли? Еди ме погледна изненадано. Така ли си казала? Не, никога не съм го казвала. Усмивката на Ейдриан направо ме вбеси. Престани да го повтаряш на всички. Тъй като водех по точки, той трябваше да играе четвърти, въпреки многобройните му протести. Понечих да се придвижа напред, но Еди вдигна ръка и ме спря. Лешниковите му очи се взираха на драмото ми. Задръж, спря ме. Трябва да почакаме Джил или... Проследих погледа му. Откакто бяхме пристигнали, двамата толкова се бяха увлекли в разговор, че се бяха забавили и се влачеха зад нас. Дори по време на словесната престрелка с Ейдриан, Еди постоянно проверяваше как е Джил, както и околната обстановка. Беше наистина забележително как можеше да върши толкова неща наведнъж. Дотук ли и Джил бяха само на една дупка зад нас. Сега вече изоставаха с две, а това бе твърде далеч за Еди, който не искаше да я изпусне от поглед. Така че изчакахме, докато нехаещата за околните двойка се приближи към леговището на дракона. Ейдриан отпи още една глътка от манерката си и поклати удивено глава. Няма защо да се тревожиш, Сейдж. Тя направо хлътна по него. Не и благодарение на теб, скастрих го. Не мога да повярвам, че си изпял всяка подробност от посещението ми през онази вечер. Тя ми беше толкова бясна, задето зад гърба и си пъхам носа в работите й, замесвайки теб, ли и Мика. Не съм и казал почти нищо, възрази Ейдриан. Само я посъветвах да стои по-далеч от онова момче от човешката раса. Еди ми изгледа подред. За Мика ли става дума? Размърдах се неловко. Еди не знаеше за моята намеса. Спомняш ли си, когато те помолих да говориш с него, а ти отказа? Разказах му накратко как бях потърсила помощта на Ейдриан и бях открила интереса на Лии към Джил. Еди беше смаян. Как си могла да не ми кажеш нищо? Възмути се той. Ами. Подех, чудейки се дали резултатът от действията ми няма да бъде избухване на връжда между Моро и Дампир. Не касаеше теб. Но сигурността на Джил определено ме касае. Ако някой момче я харесва, аз трябва да зная. Ейдриан се засмя. Трябваше ли Сейдж да ти предаде бележка в час? Ли е безопасен, заявих. Той очевидно я обожава, а и тя никога няма да остане насаме с него. Не знаем със сигурност, че е безопасен, възрази Еди. Докато Мика е на 100% сигурен. Да не би да си проверил обкръжението му или нещо подобно? Заядох се аз. Не, призна Еди смутено. Просто зная. Имам такова чувство за него. Няма проблем той да бъде жив. С изключение на това, че е човек. Помежду им няма да се получи нищо сериозно. Не можеш да го знаеш. Достатъчно, вие двамата, прекъсна ни Ейдриан. Джил или най-сетне бяха стигнали до началната линия на леговището на дракона, което означаваше, че можехме да продължим напред. Ейдриан снижи глас. Спорът ви е безсмислен. Искам да кажа, погледнете ги. Онова момче от човешката раса направо няма шанс. Погледнах ги. Джил и Лии направо изглеждаха омагьосани един от друг. Една част от мен, по-виновната, се запита дали не трябваше да следя по-добре Джил. Бях толкова облегчена, че се интересува от младеж Морой,
че изобщо не помислих дали е правилно да се среща с когото и да било. Дали на 15 бе достатъчно голяма, за да има гадже? Когато бях на 15, не съм ходила по срещи. Всъщност, никога не съм излизала с момче. Имат разлика във възрастта, признах, повече на себе си. Едриан махна пренебрежително с ръка. Повярвай ми, бил съм свидетел и на по-голяма разлика във възрастта. Тяхната е нищо. Отдалечи се и след 2 минути двамата седи го последвахме. Еди успяваше едновременно да играе и да наблюдава Джил, но този път останах с впечатлението, че опасността, за която е на щрек, се намира точно до нея. Смехът на Едриан отекна до нас. Сейч, извика той. Трябва да видиш това. Двамата седи бяхме стигнали до следващата игрална площадка и се втренчихме изумено. После аз избухнах в смях. Намирахме се пред замъка на Дракула. Огромен, черен замък, осеян с кули, се издигаше пред дупката, намираща се малко по-нататък. До центъра на замъка бе прорязан тунел с тесен мост, по който да мине топката. Ако топката паднеше отляво или отдясно на моста, преди да премине през замъка, се връщаше назад в началната точка. Механизирана кукла, изобразяваща граф Дракула, стоеше от едната страна на замъка. Беше чисто бял, с червени очи, штръкнали уши и пригладена черна коса. Ръцете му се издигаха отсечено нагоре, за да демонстрира черната си пелерина. От високоговорител наблизо бунтеше зловеща музика, изпълнявана на орган. Не можех да спра да се смея. Едриан и Еди ме гледаха, все едно ме виждаха за пръв път. Не мисля, че някога съм я чувал да се смее, каза му Еди. Определено не беше реакцията, която очаквах, промълви Едриан замислено. Разчитах на безпомощен ужас, съдейки по поведението и на алхимик. Не мислех, че харесваш вампирите. Все още усмихната, наблюдавах как Дракула вдига и спуска пелерината си. Това не е вампир. Не е истински. Тъкмо това го прави толкова забавно. Това тук е като в Холивуд. Истинските вампири са ужасяващи и неестествени. А това? Това е смешно. От израженията на лицата и на двамата бе ясно, че нито един от тях не проумяваше защо гледката толкова много пасна на чувството ми за хумор. Най-накрая Едриан все пак явно разбра и се съгласи да ми направи снимка с моя мобилен телефон, когато го помолих. Застанах до Дракула и се усмихнах широко. Едриан успя да ме снима точно когато Дракула вдигаше пелерината си. Когато разгледах снимката, останах доволна, че бе излязла идеално. Дори косата ми изглеждаше добре. Едриан кимна одобрително към снимката, преди да ми подаде телефона. Добре, дори аз трябва да призная, че е много готина. Улових се, че анализирам прекалено задълбочено забележката му. Какво искаше да каже с това, че дори той трябва да го признае? Че съм готина за човек? Или че отговарям на някакъв типичен за Едриан критерий за готини момичета? Миг по-късно си заповядах да престана да мисля за това. Не задълбавай толкова, Сидни. Това е комплимент. Приеми го. Изиграхме и останалата част от голф обиколката и накрая завършихме с водопада. Тази дупка бе истинско предизвикателство и аз много внимателно се нагласих за удар, не че имаше нужда. С лекота победих всички останали. Еди бе единственият, чийто резултат бе по-близък до моя. Ясно бе, че Джил или дори не обръщаха внимание на играта, а колкото до Едриан и неговия вроден талант. Те стабилно заемаха последното място. Еди, Едриан и аз все още бяхме пред другите двама, затова ги изчакахме до водопада. Щом го видя, Джил се затича към него с грейнали очи. О! Промълви като омагьосана. Това е прекрасно. От дни не съм виждала толкова много вода. Спомни си какво ти казах за буклуците във водата, подхвърли ли? Но беше ясно, че намира реакцията и за много мила. Когато погледнах към другите двама, видях, че и те споделят същите чувства. Не точно същите. Едриан я харесваше чисто по-братски. Еди, трудно беше да се каже, нещо като смесица от двете. Може би нещо като привързаност на пазител към подопечния. Джил махна с ръка към водопада и внезапно част от водата се отдели от падащата водна каскада. Струята се оформи в плитка, после се изви високо във въздуха, образувайки спирала, преди да се разпръсне на милион капчици, които се посипаха върху всички нас. Стоях неподвижно, като замръзнала, и се взирах с широко отворени очи, но дъждът от водни капки ме пробуди от шока. Джил, промълвих с почти непознат за мен глас. Не го прави отново.
Джил, с блеснали очи, едва ме погледна и нова водна струя затанцува във въздуха. Наоколо няма никой, който да го види, Сидни. Не това ме бе разстроило. Не това ме бе изпълнило с толкова силна паника, че едва си поемах дъх. Светът се завъртя пред очите ми и се изплаших, че ще припадна. Обземе безумен, вледеняващ страх, страхът от непознатото. От противоестественото. Законите на моя свят току-що бяха рухнали. Това беше вампирска магия, нещо чуждо и неприемливо за хората, неприемливо, защото бе забранено, нещо, за което никой смъртен не биваше да узнава. Само веднъж бях свидетел на магия в действие, когато двама морой, владеещи магията на духа, се изправиха един срещу друг. Никога повече не исках да видя това отново. Единият, жена морой, подчиняваше растенията на волята си, а другият, чрез телекинетичните способности на духа, хвърляше предмети, предназначени да убиват. Беше ужасяващо и макар че не аз бях мишената, се почувствах уловена и смазана от толкова много неземна мощ. Случващото се бе напомняне, че това тук не бяха забавни, непринудени хора, с които можеш да се развличаш. Това бяха създания, напълно различни от мен. Престани! Извиках, усещайки паниката ми да се надига. Страхувах се от магията, боях се, че ще ме докосне, боях се от това, което можеше да ми стори. Не го прави повече. Джил дори не ме чу. Усмихна се, нали? Ти владееш магията с въздуха, нали? Можеш ли да образуваш мъгла над водата? Ли пъхна ръце в джобовете си и извърна поглед. Хе-ме, ами, вероятно идеята не е добра. Имам предвид, че сме на обществено. Хайде, стига, замоли се тя. Изобщо няма да те затрудни. Младежът явно бе изнервен. Не, не сега. Не и ти, засмя се тя. Около нея онази демонична вода продължаваше да се вихри, вихри, вихри. Джил, заговори Едриан с твърда нотка в гласа, каквато никога до сега не бях чувала от него. Всъщност не си спомнях някога да я бе наричал с истинското име. Престани. Каза само това, но сякаш вълна от нещо премина през Джил. Тя трепна и водните спирали изчезнаха, разпадайки се на капчици. Добре, промърмори с конфузено момичето. Възцари се неловко мълчание, което Еди наруши. Трябва да побързаме. Ще закъснеем за вечерния час. Ли и Джил заеха позиции, за да направят своите удари с топката и много скоро отново се смееха и флиртуваха. Еди продължи да ги наблюдава загрижено. Само Едриан ми обръщаше внимание. Единствено той действително бе разбрал какво се е случило, осъзнах. Зелените му очи ме изучаваха без следа от обичайната иронична насмешка. Но не можеше да ме заблуди. Знаех, че ще последва някоя остроумна и хаплива забележка относно реакцията ми. Добре ли си? Попита той тихо. Добре съм, отсякох и се извърнах от него. Не исках да види лицето ми. Вече бе видял твърде много от моя страх. Не исках те да знаят колко се боя от тях. Чух го как пристъпи няколко крачки към мен. Сейдж. Остави ме сама, озъбих се и забързах надолу към изхода на голф игрището, сигурна, че няма да ме последва. И не сгреших. Изчаках ги да си довършат играта, като се възползвах от усамотението, за да се успокоя. Когато ме настигнаха, бях напълно сигурна, че лицето ми не изразява никакви чувства. Едриан продължаваше да ме наблюдава с безпокойство, което никак не ми харесваше, но поне не каза нищо относно моя срив. За никого не бе изненада, че в крайната класация победителката бях аз, а Едриан – губещият. Ли беше на трето място, което явно го притесняваше. Преди бях много по-добър, промърмори намръщено. Нямах грешка в тази игра. Имайки предвид цялото внимание, което бе посветил на Джил, си беше много достойно представене. Първо оставих него и Едриан, а след това аз, Еди и Джил едва успяхме да стигнем на време в Амбарут. До тогава вече напълно бях възвърнала самообладанието си, не че някой би забелязал. Когато влязохме в стаята ни в общежитието, Джил летеше в облаците и не спираше да бъбри за Лили. Нямах представа, че той е пътувал толкова много. Може би е бил на много повече места от теб, Сидни. Не спираше да ме уверява, че ще ме заведе на всички от тях, че ще прекараме остатъка от живота си в пътуване, занимавайки се с неща, които ни харесват. Освен това той изучава всички предмети в колежа, защото не е сигурен кой точно иска да специализира. Е, не и през този семестър. Сега графикът му не е толкова запълнен, защото иска да прекарва повече време с баща си.
А това е добре за мен. За нас, искам да кажа. Потиснах прозявката си и кимнах уморено. Това е страхотно. Тя ровеше в шкафа за пижамата си, но спря. Между другото, извинявай. Замръзнах. Не исках да ми се извинява за магията. Дори не исках да си спомням за случилото се. Задето ти се разкрещях онази нощ, продължи съквартирантката ми. Ти не си ме уреждала с Лии. Не биваше да те обвинявам, че се месиш. Той наистина ме харесва и ами. Той наистина е супер. Изпуснах дъха си, който бях задържала в последната минута, и се усмихнах нерешително. Радвам се, че си щастлива. Тя се обърна жизнерадостно и отново затършува в шкафа, като продължи да бъбри весело за Лии, докато не влязох в банята. Преди да си измия зъбите, застанах пред мивката и измих целите си ръце, като ги търках отново и отново с ожесточение, сякаш исках да измия магическите капки вода, които, кълна се, все още усещах по кожата си. Глава 13. На следващата сутрин мобилният ми телефон иззвъня с първите лъчи на зората. Тъй като съм ранобудна, вече бях станала, а Ладжил се претърколи в леглото и закри главата си с възглавница. Накарай го да спре, изпъшка съквартирантката ми. Вдигнах го. Обаждаше се Еди. Долу съм, оповести той. Готов съм да упражним някои техники по самоотбрана, преди да е станало твърде горещо. Ще трябва да го направите без мен, казах му. Имах чувството, че Еди е взел много на сериозно обещанието си пред Кларенс. Аз нямах подобни задължения. Чакат ме куп домашни. А и съм сигурна, че днес госпожа Теро или Джер ще ме изпрати за кафе. Добре, тогава кажи на Джил да слезе, отвърна Еди. Погледнах към пашкула от одеяла върху леглото. Май е по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Изненадващо, но Джил успя да стане, да си измие зъбите, да вземе аспирин против главоболието и да навлече някакви дрехи, подходящи за тренировка. Каза ми довиждане, а аз обещах по-късно да отида да ги видя. Малко след това госпожа Теро Илиджер се обади, за да поиска кафето си, а аз се подготвих за поредния ден, през който трябваше да нагодя работата си към нейната. Отидох с колата до Спенсърс. Не забелязах Трей, докато не застанах пред него. За госпожа Теро Илиджер. Попита той, сочейки към чашата капучино с карамел. Вдигнах глава. Трей беше касиерът. Тук ли работиш? Той кимна. Трябва по някакъв начин да си изкарам малко джобни. Подадох му банкнота и забелязах, че той удържа само половината сума. Не ме разбирай погрешно, но никак не изглеждаш добре, осведомих го. Имаше уморен вид и изглеждаше на границата на силите си. При по-близък оглед по лицето му се виждаха синини и прорезни рани. Да, може да се каже, че вчера имах доста тежък ден. Поколебах се. Думите му подсказваха, че е готов да ми се довери, а и зад мен нямаше опашка. Какво се е случило? Попитах, знаейки, че това се очаква. Трей се намръщи. Онзи задник Грег Слейд създаде истински хаос на вчерашните футболни квалификации. Искам да кажа, че резултатите още не са излезли, но е ясно, че ще стане куотърбек. Беше като робот. Направо прегази останалите момчета. Трей протегна лявата си ръка, чието пръсти бяха превързани с бинт. Настъпи ми ръката. Потръпнах, припомняйки си необузданите спортни прояви на Слейд по време на часа по физическо. Гимназиалният футбол и кой ще бъде куотърбек никак не бяха важни за мен. Наистина изпитах съжаление към Трей, но всъщност ме интересуваше кой е източникът на татуировките. В главата ми отекнаха предупрежденията на Кид да не създавам неприятности, но не можах да се въздържа. Зная за татуировките, заявих. Джулия и Кристин ми разказаха за тях. Сега разбирам защо си подозрителен към моята. Но не е това, което си мислиш. Наистина. Аз пък чух съвсем друго. Повечето в училището смятат, че приказваш така, само защото не искаш да кажеш къде са ти я направили. Думите му малко ме стреснаха. Бях сигурна, че Джулия и Кристин са ми повярвали. Но дали всъщност не разпространяваха тъкмо противното? Нямах представа. Той свира мене и леко се усмихна. Не се тревожи. Вярвам ти. Излъчваш някаква очарователна наивност. Не ми приличаш на измамница. Хей, скастрих го, не съм наивна. Беше комплимент. От кога се появиха тези татуировки? Попитах, решила, че е време да задълбая. Чух, че са от миналата година. Той ми подаде кафето и се замисли.
Да, но в края на миналата година. Имам предвид учебната година. И ги правят в някакво място, наречено Невърмор. Доколкото зная. Трей ме изгледа подозрително. Защо питаш? Просто съм любопитна, отвърнах сладко. Две колежанчета, издокарани като богати безделници, се наредиха зад мен и ни хвърлиха нетърпеливи погледи. Може ли да се получи някакво обслужване тук? Трей им се усмихна сковано, сетне завъртя очи към мен, докато отстъпвах в страни. Пак ще се видим, Мелбърн. Подкарах обратно към Амбърут и доставих кафето на госпожа Тероилиджер. Не бях в настроение да стоя вързана цял ден за нея, затова я попитах дали мога да продължа работата си някъде другаде, като оставя мобилния си телефон включен. Тя се съгласи. Днес библиотеката, колкото и да звучи иронично, ми се струваше твърде шумно и оживено място. Предпочитах усамотението на стаята си. Тъкмо прекусявах моравата, за да се кача в автобуса, когато зад група дървета зърнах познати фигури. Смених посоката и заварих Джил и Еди, заели бойни позиции един срещу друг на малка полянка. Мика седеше на земята с кръстосани крака и ги наблюдаваше с интерес. Махна ми, когато се приближих. Не знаех, че брат ти е такъв спец по кунг-фу, отбеляза той. Това не е кунг-фу, отвърна Еди пресипнало, без да отделя поглед от Джил. Няма значение, рече Мика. Пак е страхотно. Еди замахна, все едно се канеше да удари Джил отстрани. Тя отвърна доста ловко с блокаж, ала не бе достатъчно бърза. Ако схватката беше истинска, щеше да я удари. Въпреки това той изглеждаше доволен от умелата й реакция. Добре. Това щеше да смекчи част от удара, макар че пак щеше да го усетиш. Най-добре е, ако изцяло успееш да го избегнеш, ала това изисква още малко тренировки. Джил кимна послушно. Кога ще поработим върху това? Еди я изгледа с гордост. След няколко минути изражението му се смекчи. Не и днес, слънцето е твърде силно. Джил понечи да възрази, после се спря. Лицето й отново бе измъчено и имаше онова нещастно изражение, а и обилно се потеше. Погледна за миг към небето, сякаш го молеше за малко облаци. Но то не откликна на зова и тя кимна към Еди. Добре. Но утре по същото време ще продължим, нали? Или може би по-рано. Или още до вечера. Може ли едното и другото? Да се упражняваме след като слънцето залезе и след това пак на сутринта? Съгласен ли си? Еди се ухили на ентусиазма й. Както искаш. Джил отвърна на усмивката му и седна до мен, колкото се може повече на сянка. Еди ме погледна очаквателно. Какво? Попитах го. Не трябва ли и ти да се научиш как се удря? Завъртях очи. Не. Кога съм имала нужда да го правя? Джил ме смушка. Давай, Сидни. Последвах неохотно Еди, който ми предаде бърз урок как да нанасям удари, без ръката ми да пострада. Почти не му обръщах внимание и имах чувството, че цялото това упражнение по-скоро е за забавление на околните. Хей, имаш ли нещо против да покажеш и на мен някой от тези нинджа хватки? Попита Мика, когато Еди свърши с мен. Те нямат нищо общо с нинджите, възрази Еди, все още усмихнат. Хайде, ела. Мика скочи на крака и Еди му показа някои основни движения. Но изглеждаше, сякаш Еди преценяваше Мика и възможностите му. След известно време Еди се отпусна и позволи на Мика да приложи някои отбранителни хватки за неутрализиране на противника. Хей! Възкликна Джил, когато Еди срита Мика, който отвърна подобаващо. Не е честно. Ти не ме удари, когато се упражнявахме. Еди се разсея за миг, но това бе достатъчно Мика да нанесе ответния си удар. Еди му хвърли гневен поглед, изпълнен с неохотно уважение, сетне се обърна към Джил. Онова беше различно. Защото съм момиче. Настоя тя. Никога не си се сдържал с Роуз. Коя е Роуз? Попита Мика. Една приятелка, обясни Еди. А и Роуз имаше дълги години практика в сравнение с теб, додаде към Джил. Тя има повече опити от Мика. Но с мен беше много снисходителен. Еди се изчерви, без да откъсва поглед от Мика. Не е вярно, настоя. Вярно е, промърмори Джил. Докато момчетата отново се впуснаха в схватка, тя ми каза тихо, как ще се науча да се бия, ако той се страхува да не ме нарани. Наблюдавах момчетата, анализирайки това, което знаех за Еди. Мисля, че нещата са по-сложни. Смятам, че той вярва, че ти не би трябвало да поемаш риск.
Искам да кажа, че ако той си върши добре работата, не би трябвало да ти се наложи да се защитаваш. Той си върши работата страхотно. Трябва да го видиш в действие. Лицето й доби онова измъчено изражение, както винаги, когато се споменеше нападението, което я бе принудило да се крие сега. Гласът й се снижи още повече. Наистина искам да се науча да използвам магията, която владея, за да се бия. Не че в тази пустиня имам много възможности да се упражнявам. Потръпнах, като си припомних демонстрацията и от предишната нощ. За всичко има време, отвърнах уклончиво. Изправих се, като заявих, че трябва да свърша някаква работа. Мика попита Еди и Джил дали искат да обядват. Еди тутък си отвърна утвърдително. Джил ме погледна за разрешение. Това е само обяд, заяви Еди многозначително. Знаех, че той продължава да смята Мика за безобиден. Аз не бях толкова сигурна, ала след като видях колко увлечена беше Джил Поли, реших, че Мика би трябвало да предприеме доста по-агресивни действия, за да стигне до някъде. Предполагам, че няма нищо лошо, отвърнах. Джил изглеждаше облегчена и групата потегли. Прекарах остатъка от деня, довършвайки онази нещастна книга за госпожа Тероилиджер. Продължавах да смятам, че да преписвам дума по дума древните магии и ритуали си беше чиста загуба на време. Единственият смисъл, който виждах, беше, че ако наистина се наложи да ги цитира в изследването си, ще е по-лесно да прави справки от компютърния файл и така няма да рискува да повреди книгата. Беше вече вечер, когато свърших с възложеното ми от госпожа Тероилиджер и останалите домашни. Джил още не се бе върнала и аз реших да се възползвам от възможността да проверя нещо, което ме глождеше. По-рано през деня Джил бе споменала, че Еди я е защитил по време на нападението. Още от самото начало усещах, че има нещо странно в това нападение, нещо, което не ми казваха. Затова влязох в сайта на алхимиците и прочетох всички статии за бунтовете на мороите. Естествено всичко беше документирано. Ние трябваше да водим архив за всички важни събития в живота на мороите и то до най-високото ниво в тяхната иерархия. Някак си алхимиците се бяха здобили с снимки от кралския двор на мороите, както и с кадри от протестите на мороите пред административните им сгради. Не беше трудно да се различат пазителите дампири, докато се смесваха с тълпата, за да въдворят ред. За моя изненада разпознах Дмитрий Беликов, гаджето на Роуз, сред тези, които наблюдаваха тълпата. Не беше трудно да го забележиш, тъй като беше по-висок от всички наоколо. Дампирите много приличаха на хора и дори аз трябваше да призная, че той изглеждаше страхотно. Притежаваше някаква грубовата красота и дори на снимката се усещаха вътрешния му плам и устрем, докато следеше тълпата. Останалите снимки от протестите потвърдиха това, което вече знаех. Като цяло повечето морои поддържаха кралицата. Онези, които бяха срещу нея, бяха малцинство, но шумно и опасно малцинство. Видео от новинарска емисия в Денвър показваше двама морои, замесени в свада в някакъв бар. Те крещяха за кралици и справедливост, повечето от което нямаше никакъв смисъл за наблюдателите от човешката раса. Това, което правеше видеото специално, беше типът, който го бе заснел, някакъв случайен човек с мобилен телефон с камера, който твърдеше, че видял удължените кучешки зъби на двамата мъже, замесени в спора. Мъжът твърдеше, че е бил свидетел на схватка между вампири, ала никой не му бе повярвал. А и кадрите бяха твърде размазани и неясни, за да се видят подробности. Все пак това бе напомняне какво би могло да се случи, ако ситуацията с мороите излезе извън контрол. Една проверка на сегашното положение показваше, че кралица Василиса наистина се опитваше да прокара закон, така че управлението и да не зависи повече от наличието на поне още един жив представител на кралската и фамилия. Според експертите на алхимиците, приемането на закона щеше да отнеме още 3 месеца, което съвпадаше с това, което Роуз ми бе казала. А за тези 3 месеца враговете на Василиса щяха да положат огромни усилия, за да се доберат до Джил. Ако Джил умреше, това щеше да бъде краят на управлението на Василиса, както и на усилията й да промени системата. При все това не тези сведения ме бяха подтикнали към проучването ми. Исках да разбера онова, за което никой не говореше, за нападението на Джил. Това, което открих, не ми помогна особено. Разбира се, нито един от алхимиците не е присъствал, така че информацията ни се основаваше на докладваното от източниците на мороите. Всичко, което знаехме, беше,
че сестрата на кралицата е била жестоко и злостно нападната и е пострадала, но се е възстановила напълно. У Джил не се забелязваха никакви следи от рани, а атаката се бе състояла седмица преди да пристигне в Палм Спрингс. Дали това време бе достатъчно, за да се излекува от жестоко и злостно нападение? И дали тази атака бе достатъчно основание, за да крещи тя в съня си и да се събужда с писъци? Не знаех, ала все още не можех да се отърся от подозренията си. Когато по-късно Джил се прибра, беше в такова приповдигнато настроение, че не ми даде сърце да я разпитвам. Освен това си припомних с закъснение, че имах намерение да проуча случая с племенницата на Кларанс и странната й смърт, причинена от прерязано гърло. Ситуацията Джил ме бе разсеяла. За сега реших да оставя нещата така и да си легна рано. Утре, помислих си, докато се унасях. Утре ще го направя. Утрото настъпи много по-бързо, отколкото очаквах. Бях изтръгната от дълбокия си сън от някой, който ме разтърсваше, и за частица от секундата старият кошмар се завърна, онзи, когато алхимиците ме отведоха посред нощ. Разпознах Джил и едва сподавих вика си. Хей! Скарах и се аз. Отвън се процеждаше бледо моравата светлина на зората. Слънцето току-що бе изгряло. Какво става? Какво има? Джил ме гледаше с мрачно лице и разширени от страх очи. Отнася се за Едриан. Трябва да го спасиш. Глава 14. От самия него. Не можах да се сдържа. Изрекох шегата, преди да се усетя. Не. Тя приседна на ръба на леглото и прехапа долната си устна. Може би да спасиш не е правилната дума. Но трябва да отидем при него. Той е заклещен в Лос-Анджелис. Разтърках очите си, седнах и изчаках няколко минути, в случай, че всичко се окаже сън. Но не. Нищо не се промени. Взех мобилния си телефон от нощното шкафче и простенах, когато видях дисплея. Джил, още няма дори 6. Усъмних се, че Едриан е буден толкова рано, но си спомних, че вероятно е по нощното разписание. Обикновено мороите си лягаха, когато за нас останалите беше късна утрин. Зная, отвърна тя сломено. Съжалявам. Не бих те молила, ако не беше важно. Миналата нощ е пътувал на автостоп, защото е искал да се види отново с онези. Онези момичета морой. Предполагаше се, че Ли също е в Лос-Анджелис, така че Едриан е смятал, че ще има кой да го върне у дома. Само че не е могъл да се свърже с Ли, така че сега не може да се прибере. Едриан, искам да кажа. Той е сам, изоставен и махмурлия. Понечих да си легна отново. Не мога да му съчувствам. Може би ще си извади поука. Сидни, моля те. Закрих очите си с ръка. Може би, ако заприличах на заспала, тя щеше да ме остави на мира. Изведнъж в съзнанието ми изникна един въпрос и аз рязко свалих ръката си. Откъде знаеш за всичко това? Той обади ли ти се? Не спях леко като заек, ала все пак щях да чуя, ако телефонът ти бе звънял. Джил извърна поглед. Намръщих се и седнах в леглото. Джил, откъде си разбрала за всичко това? Моля те, прошепна тя. Не може ли просто да отидем при него? Не и докато не ми кажеш какво става. Някакво злокобно усещане пропълзя по кожата ми. От известно време имах чувството, че съм изолирана в неведение за нещо голямо и сега внезапно осъзнах, че ще разбера какво криеха мороите от мен. Не бива да казваш, пророни тя, осмелила се най-сетне да срещне погледа ми. Потупах татуировката върху бузата си. Както стоят нещата, едва ли мога да кажа на някого. Не, не става дума просто за някого. Не бива да казваш на алхимиците. Нито на Кит. Нито на някой друг морой или дампир, които още не знаят. Да не казвам на алхимиците, това би било проблем. Въпреки всички лудости в живота ми, без значение колко много ме вбесяваха моите мисии или колко време съм прекарала с вампирите, никога не съм поставила под съмнение на кого принадлежи лоялността ми. Аз бях длъжна да кажа на алхимиците, ако нещо ставаше Джил и останалите. Това бе моят дълг към тях, към човечеството. Разбира се, част от дълга ми към алхимиците беше да се грижа за Джил. Каквото и да я измъчваше в момента, очевидно бе свързано с добруването й. За около половин секунда се замислих дали да не я излъжа, ала тутък си отхвърлих идеята. Не бих могла да го направя. Ако трябваше да запазя тайната й, щях да го сторя. Ако ли не, щях да й го заявя в очите. Няма да кажа, обещах й. Мисля, че думите ми я изненадаха не по-малко, отколкото изненадаха мен.
Тя ме изгледа изучаващо на мъждивата светлина и накрая реши, че казвам истината. Кимна бавно. Двамата с Едриан сме свързани. Искам да кажа, че имаме духовна връзка. От изумление очите ми щяха да изхвръкнат. Как е възможно това? Внезапно всичко си дойде на мястото, всички липсващи парчета. Нападението. Ти. Та. Умрях, довърши прямо Джил. Когато ни нападнаха мороите убийци, настъпи голяма суматоха. Всички смятаха, че са дошли за Лиса, така че повечето от пазителите заобиколиха нея. Еди беше единственият, който се хвърли да ме защити, ала не беше достатъчно бърз. Един мъж. Джил докосна мястото в средата на гърдите си и потръпна. Той ме прониза. Той ме уби. Тогава се появи Едриан. Той използва магията на духа, за да ме излекува и да ме върне от мъртвите. И сега ние сме свързани. Всичко стана толкова бързо. Никой дори не разбра какво е направил. Мислите ми препускаха. Духовна връзка. Духът бе елемент, който бе обект на големи тревоги, най-вече за нас, алхимиците, защото имахме съвсем малко сведения за него. Нашият свят се базираше на документите и познанието, така че всяка празнота ни караше да се чувстваме слаби. През вековете имаше записани сведения за използване на магията на духа, ала всъщност никой морой не беше осъзнавал, че точно това е елементът му. Събитията бяха определени като случайен магически феномен. Едва напоследък, когато Василиса Драгомир разкри способностите си, магията на духа бе преоткрита наново, заедно с многобройните и влияния върху психиката. Двете с Роуз имаха духовна връзка, единствената съвременна подобна документирана връзка. Умението да лекува бе едно от най-внушителните свойства на духа, а Василиса бе съживила Роуз след автомобилна злополука. Това бе изковало телепатична връзка помежду им, която бе прекъсната, когато Роуз едва не умря за втори път. Ти можеш да проникваш в главата му, промълвих задъхано. В мислите му. В чувствата му. Толкова много неща започнаха да си идват на мястото. Като например, как Джил винаги знаеше всичко за Едриан, дори когато той твърдеше, че не е казвал нищо. Тя кимна. Не го искам. Повярвай ми. Но не зависи от мен. Роуз ми каза, че след време ще се науча да се контролирам до толкова, че да блокирам чувствата му, ала за сега не мога. А той ги има толкова много, Сидни. Толкова много чувства. Той преживява всичко така силно, и любовта, и мъката, и гнева. Емоциите му се колебаят нагоре и надолу, разпростират се навсякъде. Това, което се е случило между него и Роуз, направо го разкъсва. Понякога ми е трудно да се съсредоточа върху нещо друго с всичко това, което става с него. Е, поне не е през цялото време, но не мога да контролирам кога ще се случи. Не го казах, но се запитах дали някой от тези изменчиви чувства не са част от свойството на духа да подлудява тези, които владеят магията му. Или може би всичко е част от природата на Едриан. Каквото и да беше, в момента бе без значение. Но той не може да те усеща, нали? Връзката е едностранна. Попитах. Роуз можеше да чете мислите на Василиса и да се преживява това, което и се случваше в ежедневието, но не и обратното. Предположих, че и сега е същото, но с духа нищо не можеше да се смята за гарантирано. Точно така, потвърди Джил. Ето как. Ето защо ти винаги знаеш разни неща за него. Като например, посещенията ми. И кога той иска пица. Затова той е тук, ето защо Ейп иска да е тук. Джил се намръщи. Ейп. Не, идването на Едриан беше нещо като групово решение. Роуз и Лиса мислеха, че ще е по-добре, ако сме заедно, докато свикнем с връзката, а аз също исках да е наблизо. Какво те кара да мислиш, че Ейп е замесен? А, нищо, смотолевих. Може би Джил бе в пълно неведение относно инструкциите на Ейп към Едриан в къщата на Кларенс. Просто нещо се обърках. Сега можем ли да тръгваме? Замоли се тя. Отговорих на въпросите ти. Нека първо се уверя, че съм разбрала правилно. Обясни ми как така Едриан се оказа в Лос-Анджелис и защо е заклещен там. Джил събра длани пред гърдите си и отново извърна поглед, навик, който бе започнала да придобива, когато имаше информация, за която бе сигурна, че няма да се посрещне добре. Той. Хе-ме, миналата нощ се измъкна от къщата на Кларенс, защото беше отекчен. Отиде на стоп до Палм Спрингс и се озова в компанията на някакви хора, които отиваха в Лос-Анджелис, така че той се присъедини към тях.
И докато беше в клуба, попадна на тези момичета, някакви момичета Морой, така че отиде с тях в дома им. Прекара нощта там и накрая изгуби съзнание. До сега. Сега е буден. И иска да се прибере в дома на Кларенс. След целия този разговор за клуба и момичетата, в съзнанието ми се оформи една обезпокоителна мисъл. Джил, какво точно от всичко това преживя и ти? Тя продължаваше да отбягва погледа ми. Не е важно. За мен е, настоях. Онази нощ, когато Джил се бе събудила, обляна в сълзи. Това се случи, когато Едриан е бил с онези момичета. Дали тя се преживяваше сексуалния му живот? Какво си мисли той? Знае, че си там, че изпитваш всичко, което изпитва и той, но въпреки това не спира да. О, Боже! Първият ден в училище. Госпожа Ча не била права, нали? Ти си имала махмурлук. Поне косвено. И почти всяка друга сутрин, когато се събуждаше и беше зле, било и защото Едриан е имал махмурлук. Джил кимна. Няма нищо физически, което биха могли да изследват, като кръв или нещо такова, за да докажат, но да. Все едно имам. Определено се чувствам така. Беше ужасно. Протегнах ръка и извърнах лицето и към моето, така че да ме погледне. И сега също имаш. В стаята вече нахлуваше повече светлина и аз отново видях признаците. Болезнената бледност, кървясалите очи. Нямаше да се изненадам, ако и главата и стомахът я боляха. Отпуснах ръка и поклатих отвратено глава. Ако питаш мен, той може да си остане там. Сидни. Заслужава го. Зная, че имаш някакви чувства към него. Каквито и да бяха те, сестринска или романтична привързаност, наистина нямаше значение. Но ти не можеш да си му бавачка и да търчиш при всяка негова нужда или искане. Той не е искал нищо от мен, поне не направо, възрази тя. Аз просто долавям, че той го иска. Е, той е трябвало да помисли за това, преди да се забърка в тази каша. Може и сам да се върне обратно. Батерията на телефона му е паднала. Може да вземе назаем от новите си приятелки. Той страда, не се отказваше Джил. Е, такъв е животът, изтъкнах философски. Аз страдам. Въздъхнах. Джил. Не, говоря сериозно. Не е само махмурлукът. Искам да кажа, че до някъде е заради махмурлука. И докато на него му е зле и не може да предприеме нищо, аз също се чувствам зле. Плюс. Мислите му. Уф. Джил опря чело на ръцете си. Не мога да се отърся от обзелото го нещастие. Това е като. Все едно в главата ми блъска чук. Никъде не мога да се скрия от него. Не мога да направя нищо друго, освен да мисля колко нещастен е той. А това прави и мен нещастна. Или си мисля, че съм нещастна. Не зная. Въздъхна. Моля те, Сидни. Може ли да тръгваме? Знаеш ли къде е той? Попитах. Да. Добре тогава. Аз ще отида. Плъзнах се от ръба на леглото. Тя се изправи с мен. И аз ще дойда. Не, отсякох. Ти се върни в леглото. Вземи един аспирин и се погрижи за себе си. Освен това исках да кажа няколко думи на Едриан насаме. Разбира се, след като беше постоянно свързана с него, тя щеше да чуе разговора ни, но щеше да ми бъде много по-лесно да му кажа каквото си бях наумила, ако Джил не присъстваше от плът и кръв и не ме гледаше с онези големи очи. Но ти как ще? Не искам да ти прилошее в колата. Само ми се обади, ако нещо се промени или той тръгне, или каквото и да се случи. По-нататъчните протести на Джил бяха доста вяли, или защото нямаше сили да тръгне, или просто бе доволна, че някой щеше да спаси Едриан. Не разполагаше с точния адрес, но имаше съвсем точно описание на луксозния апартамент, в който се намираше той, близо до известен хотел. Когато го потърсих в интернет, видях, че е разположен в Лонг Бич, което означаваше, че се налагаше да мина по край Лос-Анджелис. Очакваха ме 2 часа път с кола. Имах нужда от кафе. Поне денят бе приятен и толкова рано в неделя почти нямаше движение. Когато погледнах към синьото небе, си помислих колко хубаво би било, ако карах спортна кола с свален гюрук. Щеше да е хубаво и ако това пътуване беше поради друга причина, а не за да спасявам закъсал вампир купонджия. Все още не можех да възприема напълно идеята, че между Джил и Едриан има духовна връзка. Мисълта, че някой е върнал друго същество от света на мъртвите, противоречеше на всичко, в което вярвах.
Това бе не по-малко смущаващо от другото чудо, извършвано от магията на духа – променянето на стригой. Разполагахме с два документирани случая, с помощта на магията двама стригои са били върнати към първоначалната им същност. Единият беше жена на име Соня Карп. Другият беше Дмитрий Беликов. С тях и с сегашното възкресение на Джил, духът наистина започваше здравата да ме плаши. Толкова много сила просто не изглеждаше правилна. Пристигнах в Лонг Бич точно по график и без проблем открих комплекса с апартаменти. Намираше се на улицата точно срещу хотел Каскадия с изглед към океана. След като Джил не ми се бе обадила за промяна в местоположението му, предположих, че Едриан все още е заклещен там. По това време на деня не беше трудно да се намери място за паркиране на улицата, така че се поспрях отвън, за да се полюбувам на синьо-сивия Пасифик, ширнал се до западния хоризонт. Гледката спираше дъха, особено след първата ми седмица в пустинята на Палм Спрингс, почти ми се прииска Джил да бе дошла с мен. Може би близостта с толкова много вода щеше да я накара да се почувства по-добре. Луксозните апартаменти се намираха в сграда с венецианска мазилка в прасковен цвят, на три етажа, с по две жилища на етаж. От спомените в съзнанието на Едриан, Джил обясни, че е стигнал до най-горния етаж и после е завил надясно. Изкачих стъпалата и се озовах пред синя врата с тежко месингово чукче. Почуках. Когато измина почти минута и никой не отговори, почуках по-силно. Канех се да потретя, когато чух превъртането на ключ в ключалката. Вратата се отвори с скърцане и едно момиче надникна през процепа. Беше Морой, с типичната клющава фигура на дефилираща манекенка и бледа, съвършена кожа, която днес ме подразни още повече, тъй като усещах, че в най-скоро време началото ми ще цъфне досадна пъпка. Беше на моята възраст, може би малко по-голяма, с лъскава черна коса и тъмно-сини очи. Приличаше на скъпа кукла. Освен това още не се бе разсънила. Да. Плъзна разсеяно поглед по мен. Продаваш ли нещо? До тази висока и съвършена млада жена Морой, внезапно се почувствах недодялана и безнадеждно демоде с ленената си пола и закопчаната догоре блуза. Тук ли е Едриан? Кой? Едриан. Висок. Кестенява коса. Зелени очи. Тя се намръщи. Да не би да имаш предвид Джет. Аз. Не съм сигурна. Пуши ли като комин? Момичето кимна вяло. Аха. Сигурно имаш предвид Джет. Извърна се и извика. Хей, Джет. Търсите някаква търговска пътничка. Нека влезе, подвикна познат глас. Момичето Морой отвори по-широко вратата и ме покани. Той е на терасата. Прекосих всекидневната, която можеше да послужи като назидателен пример за това какво щеше да се случи, ако двете Джил изгубехме всякакво чувство за порядък и самоуважение. Мястото беше истинска разруха. Момичешка разруха. Подът бе осеян с купчини мръсни дрехи, а изцапани чинии покриваха всеки квадратен сантиметр, останал незает от празни бирени бутилки. Преобърнато шишенце с лак за ногти бе оставило засъхнала ярко-розова дира върху килима. Върху дивана, омотано в завивки, русокосо момиче Морой се взря сънено в мен, после отново се отнесе. Като заобикалях внимателно препятствията, успях да стигна до вратата на терасата и Едриан. Той се бе облегнал на парапета с гръб към мен. Утринният въздух бе топъл и чист, така че, съвсем естествено, той всячески се стараеше да го съсипе с пушенето си. Я ми кажи нещо, Сейдж. Заговори, без да се обръща към мен. Защо, по дяволите, някой ще построи сграда близо до плажа, на която нито една тераса не гледа към океана? Всички са обърнати към хълмовете. И освен ако съседите не се заемат с нещо интересно, съм на път да обявя тази постройка за пълна загуба на време и средства. Скръстих ръце и се втренчих свирепо в гърба му. Толкова се радвам, че сподели ценното си мнение по въпроса. Ще го запомня и няма да забравя да го спомена изрично в оплакването, което ще подам до градския съвет относно трагичните им представи за океанските гледки. Той се извърна и по устните му пробягна лека усмивка. Какво правиш тук? Мислех, че си на църква или нещо подобно. А ти как мислиш? Тук съм заради молбите на едно 15 годишно момиче, което не заслужава това, на което я подлагаш. Всяка следа от усмивка върху лицето му се ступи. О, тя ти е казала. Отново ми обърна гръб. Да, но ти трябваше да ми кажеш по-рано. Това е. Изумително. И несъмнено нещо,
което алхимиците нямат търпение да проучат. Съвсем ясно си представях подигравателното му изражение. Обещах и, че няма да кажа на никого. Но при все това ти трябваше да ми се довериш. Това е важна информация, особено имайки предвид, че аз съм тази, която трябва да ви дундурка и да се грижи за всички вас. Дундурка е твърде силно казано, Сейдж. Имайки предвид настоящата ситуация. Не, не бих казала. Едриан не ме удостои с отговор, аз го огледах набързо. Носеше маркови, тъмни дънки и червена памучна риза, с която бе спал, съдейки по омачканото и състояние. Краката му бяха боси. Имаш ли сако? Попитах го. Не. Върнах се вътре и започнах да тършувам сред безпорядъка. Руслото момиче спеше дълбоко, а онова, което ми бе отворило, се бе проснало върху поправеното легло в другата стая. Най-после открих чорапите и обувките на Едриан, захвърлени в един ъгъл. Взех ги, върнах се на терасата и ги пуснах в краката му. Обуй ги. Тръгваме. Ти не си ми майка. Не. Ако не ме лъже паметта, твоята излежава присъда за лъжесвидетелство и кражба. Беше злобно да го кажа, но беше самата истина. А и привлече вниманието му. Едриан извърна рязко глава. В зелените дълбини на очите му проблеснаха гневни пламъци. Всъщност, за пръв път го виждах в бесен. Никога повече не я споменавай. Нямаш представа за какво говориш. Гневът му беше малко плашещ, но аз не се огънах. Всъщност, тъкмо аз бях начало на групата, проследила досиетата, които тя бе откраднала. Майка ми е имала причини да го стори, процеди той през стиснатите си зъби. Ти си готов да защитаваш ревностно някой, осъден за престъпление, а не изпитваш капка съчувствие и загриженост за Джил, която не е сторила нищо. Изпитвам огромно съчувствие и загриженост за нея. Избухна той. Замълча, за да си запали цигара с треперещи пръсти. Подозирах, че в същото време се опитва да овладее емоциите си. През цялото време мисля за нея. И как бих могъл да не го правя? Тя е там. Не мога да я усетя, но тя винаги е там, винаги слуша какво става в главата ми, слуша неща, които дори аз не искам да чуя. Чувства неща, които не искам да изпитвам. Всмука дълбоко от цигарата, извърна се и зарея поглед в пейзажа, макар да се съмнявах, че наистина вижда каквото и да било. Ако си толкова загрижен за нея, защо се замесваш в подобни неща? Посочих с жест наоколо. Как можеш да пиеш, след като знаеш, че ще се отрази и на нея? Как можеш да правиш? Намръщих се, това, което си правил с онези момичета, като знаеш, че може да го види. Тя е на 15. Зная, зная, промърмори той. Всъщност не знаех за пиенето, не и в началото. Спрях да пия онзи ден, когато тя дойде след училище и ми каза. Наистина го направих. Но после, когато всички дойдохте в петък, тя ми каза, че може да пие, тъй като предстоят почивни дни. Предполагам, че не се е притеснявала толкова, че може да й прилошее. И така, казах си, ще пие само две чаши. Само че миналата нощ се оказаха повече. И после нещата излязоха от контрол и аз се озовах тук. Какво правя всъщност? Не съм длъжен да се оправдавам пред теб. Не мисля, че можеш да се оправдаеш пред когото и да било. Бях бясна и кръвта ми кипеше. Ти най-малко имаш право да приказваш, Сейдж. Насочи обвинително пръст към мен. Аз поне правя нещо. А ти? Ти си се оставила на течението. Стоиш и най-безропотно позволяваш на онзи задник Кийд да се отнася с теб като с буклук и само се усмихваш и кимаш. Ти си безгръбначно. Не се съпротивляваш. Изглежда дори стария Ейп те върти на пръста си. Права ли беше Роуз, че той разполага с нещо за теб? Или той просто е още някой, на когото не смееш да се опънеш? Събрах цялото си самообладание, за да не му позволя да разбере колко дълбоко ме е засегнал. Ти не знаеш нищо за мен, Едриан Ивашков. Боря се и се опълчвам и то много. Не можеш да ме заблудиш. Усмихнах се сковано. Просто не разигравам шоу, когато го правя. И това се нарича отговорност. Разбира се. Наричай го както щеш, щом ти помага да спиш спокойно. Вдигнах ръце. Ето в това е проблемът. Не спя спокойно през нощта, защото трябва да те спасявам от собствената ти глупост. Сега може ли да тръгваме? Моля те. Вместо отговор той изгаси цигарата си и започна да нахлузва чорапите и обувките си. Докато го правеше, вдигна поглед към мен. Гневът му се бе изпарил.
Настроенията му се сменяха толкова лесно, все едно прищракваш ключена лампа. Трябва да ме измъкнеш от къщата на Кларънс. Тонът му бе равен и сериозен. Той е много мил, но ще полудея, ако остана там. Пълна противоположност на отличното ти поведение, когато не си там. Отново огледах апартамента. Може би твоите две компаньонки ще те сместят някъде. Хей, прояви малко уважение. Те са личности и си имат имена. Карла и Криси. Намръщи се. Или беше Миси. Въздъхнах. Казах ти и преди, твоето место живеене не зависи от мен. Толкова ли ти е трудно сам да си уредиш жилище? Защо имаш нужда от помощта ми? Защото нямам почти никакви пари, Сейдж. Моят старец ми отряза издръжката. Това, което ми отпуска, едва стига за цигари. Обмислих идеята да му предложа да си тръгне, ала това едва ли би било полезна насока в разговора. Съжалявам. Наистина. Ако измисля нещо, ще те уведомя. Освен това, нали е писка да останеш там? Реших да играя на чисто. Чух разговора ви първия ден. Как ти трябва да свършиш нещо за него? Едриан се изправи, бе приключил с обувките. Да, макар да не зная за какво е всичко това. Чули също колко неясен беше самият той. Мисля, че просто го върта с мен, намира ми занимавка, защото частица от онова объркано негово сърце изпитва вина от случилото се. Едриан млъкна, ала аз се досетих за неизреченото име, Роуз. По лицето му пробягна сянка на тъга, а очите му добиха изгубено и измъчено изражение. Припомних си как по време на пътуването ни с колата Джил се впусна в тирада за Роуз, за това колко много споменът за нея измъчва Едриан. Сега, след като знаех за връзката, изпитах чувството, че в казаното тогава е имало много малко от Джил. Думите й са били директно послание от Едриан. Докато го гледах в момента, ми бе трудно да определя мащаба на болката му, нито знаех как да му помогна. Знаех само, че внезапно проумях малко по-добре защо толкова силно се старае да удави тъгата си, не че това оправдаваше поведението му. Едриан, подех смутено, аз. Забрави, прекъсна ме той. Ти не знаеш какво е да обичаш някого по този начин и сетне да запратят тази любов обратно в лицето ти. Внезапно пронизващ писък разцепи въздуха. Едриан потръпна много по-рязко от мен, доказвайки един от недостатъците на вампирския слух. Дразнещите мен звуци за него бяха много по-дразнещи. Двамата се втурнахме едновременно в стаята. Руслото момиче се бе надигнало на дивана, стреснато не по-малко от нас. Другото момиче, онова, което ме бе пуснало в жилището, стоеше на прага на спалнята, мъртвешки бледо, стиснало мобилния си телефон в ръка. Какво е станало? Попитах. Тя отвори уста, за да отговори, сетне се втренчи в мен, припомняйки си, че съм човек. Всичко е наред, Карла, успокои я Едриан. Тя знае за нас. Можеш да й се довериш. Това и бе достатъчно. Карла се хвърли в прегръдките на Едриан и избухна в сълзи. О, Джет, изхлипа тя. Не мога да повярвам, че я е сполетяло точно нея. Как е могло да се случи? Какво се е случило? Попита другото момиче Морой, като се изправи неуверено на крака. Също като Едриан явно и тя бе спала с дрехите. В мен се прокрадна надеждата, че Джил не е била свидетел на толкова голяма непристойност, колкото първоначално си представях. Кажи ни какво е станало, Карла, поткани я Едриан с нежен глас. Чувала съм го да използва този тон единствено Джил. Казвам се Криси, подсмъркна тя. Нашата приятелка. Нашата приятелка. Избърса очите си, плувнали в сълзи. Току-що ми се обадиха. Наша приятелка, друго момиче Морой, което посещава нашия колеж, тя е мъртва. Криси погледна приятелката си, която предположих, че е Карла. Мелади. Миналата нощ е била убита от стригой. Карла ахна и също се разплака, което отприщи нов порой сълзи у Криси. Срещнах погледа на Едриан. И двамата бяхме потресени. Дори и да нямахме представа коя е тази Мелади, убийството й от стригой беше ужасно и трагично. Моите инстинкти на алхимик мигом се задействаха. Трябваше да се погрижа за местопрестъплението, за да съм сигурна, че убийството ще остане в тайна от хората. Къде? Попитах. Къде се е случило? Западен Холивуд, отвърна Криси. Зад някакъв клуб. Малко се отпуснах, макар че все още бях разтърсена от трагедията. Това бе оживен и гъсто населен район и алхимиците го наблюдаваха.
Ако хора са открили убийството, алхимиците отдавна са се погрижили всичко да е чисто. Поне не са я превърнали в стригой, отрони Крис и измъчено. Може да почива в мир. Разбира се, онези чудовища все пак не са могли да устоят да се погаврят с трупа й. Взрях се в нея, усещайки как цялото ми тяло изтръква от студ. Какво искаш да кажеш? Момичето потърка носа си в ризата на Адриан. Мелади. Не само са пили от нея. Прерязали са и гърлото й. Глава 15. Адриан спа почти през целия път до Палм Спрингс. Очевидно нощният му купон с Карла и Криси не му бе оставил много време за отдих. Мисълта за това ме притесни. А от мисълта за Джил, която бе преживяла всичко чрез него, ми призля. Не можехме да направим почти нищо за Карла и Криси, освен да им изразим съчувствието си. Нападения на стригой се случваха. Това беше трагично и ужасно, ала единственият начин, по който мороите можеха да се защитят, бе да се научат на предпазливост, да се погрижат местонахожденията им да са обезопасени и да не се отделят от пазителите. Но на мороите, които не бяха от кралско потекло, живееха сред хората и посещаваха човешки училища като Карла и Криси, не се полагаха пазители. Много от мороите живееха така, просто трябваше да са внимателни. И двете смятаха, че обстоятелствата около смъртта на приятелката им са ужасни. И това бе истина. Наистина бяха такива. Ала нито едно от момичетата не се бе задълбало отвъд това, нито пък бе сметнало за нещо странно прерязаното гърло. Аз също нямаше да се замисля, ако не бях чула теорията на Кларънс за смъртта на племенницата му. Заведох Адриан в Амбърут и го регистрирах за кратко като гост, предполагайки, че Джил ще се почувства по-добре, ако го види от плът и кръв. Когато пристигнахме, тя наистина чакаше пред общежитието. Прегърна го и ми хвърли благодарствен поглед. Еди беше с нея и макар да не каза нищо, върху лицето му бе изписано раздразнение. Явно не бях единствената, която бе възмутена от абсурдното поведение на Адриан. Толкова се тревожех, промълви Джил. Адриан разроши косата й, което я накара да се отдръпне. Няма за какво да се тревожиш, сладкище. След като тази риза може да се изглади, никой не е пострадал. Никой не е пострадал, помислих си, усещайки как гневът се разпалва в мен. Никой, освен Джил, която е била принудена да гледа как Адриан се сваля с други момичета и да понася запоите му. Нямаше значение, че Ли бе изместил старото й увлечение по Адриан. Тя бе твърде млада, за да е свидетел на нещо подобно. Адриан се бе държал егоистично. А сега, продължи обектът на възмущението ми, ако се иче достатъчно любезна да изпълни ролята на шофьор, ще заведа всички на обяд. Мислех, че нямаш пари, изтъкнах. Казах, че нямам много пари. Джил и Еди се спогледаха. Ние, хехме, ще се срещнем с Мика за обяд, с Мотолеви Джил. Доведете и него, заяви Адриан великодушно. Така ще се запознае с член на семейството. Малко след това се появи Мика, който явно бе много щастлив да се запознае с другия ни брат. Разтърси ръката на Адриан и се усмихна. Сега виждам семейната прилика. Започвах да се чудя дали Джил не е осиновена, но вие двамата много си приличате. Така смята и пощаджията ни в Северна Дакота, рече Адриан. Южна, поправих го. За щастие, Мика изглежда не забеляза нищо странно в неволната грешка. Добре, кимна Адриан. Вгледа се замислено в Мика. Има нещо познато в теб. Срещали ли сме се? Мика поклати глава. Никога не съм бил в Южна Дакота. Бях сигурна, че чух съвсем ясно мърморенето на Адриан, нито пък аз. Трябва да вървим, намеси се Еди припряно и пристъпи към вратата на общежитието. По-късно имам да наваксам с някои домашни. Намръщих се, озадачена от промяната в държанието му. Като цяло, Еди не беше лош ученик, но откакто дойдохме в Амбърут, ми направи впечатление, че не проявява към ученето същия интерес като мен. Тази година беше повторение за него и той се задоволяваше да прави само това, което бе нужно, за да поддържа едно добро ниво. Ако някой друг бе забелязал нещо странно в поведението му, не го показа. Мика вече разговаряше с Джил за нещо, а Адриан оставаше все така замислен, сякаш се опитваше да си припомни нещо за Мика. Щедрата покана на Адриан да ни почерпи с обяд се отнасяше само за заведение за бързо хранене, така че не се бавихме много.
След като цяла седмица се бях хранила в стола на общежитието, оценявах по достоинство промяната, а Едриан отдавна се бе изказал относно здравословното готвене на Дороти. Трябваше да си поръчаш от детското меню, каза ми той, сочейки изядение на половина сандвичи и едва наченатите пържени картофки. Щеше да ми спестиш пари. И да получиш играчка. Преувеличаваш, срязах го. А и освен това сега имаш остатъци, които да ти помогнат да преживееш някой друг ден. Той завъртя очи и си открадна едно картофче от чинията ми. Ти си тази, която би трябвало да си занесе неизяденото у дома. Как изобщо функционираш с толкова малко храна? Пожела да узнае той. Няма да е далеч денят, когато направо ще се стопиш във въздуха. Престани. Просто казвам истината, не се предаваше той. Би трябвало да качиш най-малко 4 килограма. Зяпнах го смаяно. Бях толкова шокирана, че направо онемях. Какво знаеха мороите за качване на килограми? Те имаха идеални фигури. Нямаха представа какво означава да се погледнеш в огледалото и да видиш недостатъците си, никога да не се чувстваш достатъчно добре в кожата си. За тях поддържането на фигурата не изискваше никакво усилие, докато аз, колкото и да се стараех, никога не можех да постигна тяхното нечовешко съвършенство. Погледът на Едриан се отмести към Джил, Еди и Мика, които оживено обсъждаха идеята да провеждат заедно повече тренировки по самозащита. Много са сладки, заключи Едриан, така че да го чуя само аз. Играеше си с сламката, докато изучаваше групата. Може би Кастъл е имал право, като не се е противопоставил на идеята Джил да се среща с някого в училище. Едриан, простенах аз. Шегувам се. Ли вероятно ще го предизвика на дуел. Знаеш ли, той не спира да говори за нея. Когато се върнахме от мини-голфа, все ме врънкаше. Кога пак ще излезем всички заедно? А в същото време направо се изтри от лицето на земята, когато бях в Елей и се нуждаех от него. Уговаряли ли сте се да се срещнете? Поинтересувах се аз. Той обеща ли да те закара вкъщи? Не, призна Едриан. Но с какво друго може да е заед? В този момент покрай нас мина сивокос мъж и се спъна в стола на Джил, докато се опитваше да балансира табла с сандвичи и сода. Нищо не се разсипа, но Еди скочи светкавично на крака, готов да прелети през масата и да я защити. Мъжът се отдръпна и измърмори някакво извинение. Едриан поклати удивено глава. Само го изпрати като неин придружител, независимо с кого е излязла тя, и няма защо да се тревожим за нищо. Сега, когато знаех за връзката между Едриан и Джил, започнах да гледам на закрилническото поведение на Еди в друга светлина. О, разбира се, знаех, че след обучението му за пазител това се бе превърнало във втора природа за него, ала винаги изглеждаше, сякаш в отношението му към Джил има нещо малко по-различно. Нещо почти лично. Отначало реших, че това навярно се дължи на факта, че Джил бе част от неговия по-широк кръг от приятели, като Роуз например. Но сега започвах да мисля, че има нещо отвъд това. Джил ми бе казала, че Еди е бил единственият, който се е опитал да я защити в нощта на нападението. Той се бе провалил, но вероятно най-вече поради недостатъчно време, а не заради липса на умения. Но какъв отпечатък бе оставило това върху него? За Еди единствената цел в живота му бе да защитава другите, а е бил свидетел на смъртта на някой, докато е бил на поста си. Сега, след като Едриан я бе съживил, дали това не беше почти като втори шанс за него? Възможност да изкупи вината си? Може би за това беше толкова бдителен. Изглеждаш объркана, подхвърли Едриан. Поклатих глава и въздъхнах. Мисля, че твърде много анализирам някои неща. Той кимна сериозно. Тъкмо заради това аз се старая никога да не го правя. Внезапно в съзнанието ми изникна въпросът, който ме глождеше от по-рано. Хей, защо си казал на онези момичета, че името ти е Джет? Стандартна практика, когато не искаш майките да те открият след това, Сейдж. Освен това, мислех, че опазвам операцията ни тук. Да, но защо точно Джет? Защо не? Не зная. Травис или Джон? Едриан ми хвърли поглед, подсказващ, че само му губя времето. Защото Джет звучи по-яко. След обяда закарахме Едриан в дома на Кларенс, а останалите поехме към Амбърот. Джил и Мика отидоха да вършат някакви техни работи, а аз убедих Еди да дойде с мен в библиотеката. Там си намерихме празна маса и аз извадих лаптопа си.
И така, когато днес отидох да прибера Едриан, открихме нещо интересно, подех с тих глас, за да не смущавам околните. Еди ме изгледа накриво. Предполагам, че цялото това преживяване по прибирането на Едриан е било доста интересно. Поне съдейки от това, което Джил ми разказа. Би могло да бъде и по-зле, възразих след кратък размисъл. Поне беше облечен, когато се появих там. И имаше само още две момичета Морой. Не се озовах в някой апартамент, гъмжащ от вампири или нещо такова. Думите ми го разсмяха. Тогава щеше да ти е много по-трудно да изкараш Едриан оттам. Екранът на лаптопа ми светна и започнах сложния процес по влизането в базата данни на алхимиците. Е, тъкмо си тръгвахме, когато момичетата, с които беше, разбраха, че предишната нощ една тяхна приятелка е била убита от стригой. По лицето на Еди не остана и следа от смях. Погледът му стана леден. Къде? Фелей, не тук, додадох. Трябваше да се досетя, че не биваше да започвам подобен разговор, без предварително да изясня, че не е нужно да се впуска в акция по издирване на стригой в кампуса. Доколкото знаем, всички са прави, стригоите нямат желание да се размотават из Палм Спрингс. Еди се отпусна съвсем леко. Ето каква е историята, продължих. Това момиче Морой, тази тяхна приятелка, предполага се, че е убита като племенницата на Кларенс. Еди повдигна вежди. С прерязано гърло. Кимнах. Това е странно. Сигурна ли си, че точно това се е случило и с двете? Искам да кажа, че за едната разполагаме единствено с твърдението на Кларенс, нали? Еди потропа замислено смолива си по масата. Кларенс е мил и приятен, но все пак всички знаем, че не е съвсем наред с главата. Тъкмо заради това те доведох тук. И защото искам да проверя в базата данни. Разполагаме с информация за повечето убийства, свързани с стригой. Еди надникна на драмото ми, когато извиках записаното за смъртта на Тамара Донахю преди 5 години. Наистина е била намерена с прерязано гърло. Друго търсене за Мелади Крофт, приятелката на Криси и Карла, се появи в доклад от предишната нощ. Моите хора са били на место престъплението и много бързи във въвеждането на информацията. Мелади също е била с прерязано гърло. Имаше и други докладвани убийства, извършени от стригой Фелей. В крайна сметка градът беше голям, но само две съответстваха на този профил. Още ли мислиш за онова, което каза Кларенс, за ловците на вампири? Попита ме Еди. Не зная. Само си помислих, че си струва да проверя. Пазителите са анализирали внимателно и двата случая, рече Еди, сочейки екрана. Те също са ги обявили за нападение на стригой и от двете момичета е била взета кръв. Това правят стригоите. Не зная какво правят ловците на вампири, но не смятам, че пиенето на кръв е част от целта им. Аз също не смятам. Но кръвта на нито едно от тези момичета не е била пресушена до край. Стригоите не винаги пресушават до край жертвите си. Особено ако ги прекъснат. Това момиче, Мелади, е било убито близо до нощен клуб, нали? Искам да кажа, че ако убиецът е чул някой да приближава, просто е побързал да изчезне. Предполагам. Но какво ще кажеш за прерязаното гърло? Еди свира мене. Имаме хиляди описания на безумни неща, извършени от стригой. Само си спомни окото на Кит. Те са самото зло. Не са подвластни на никаква логика. Хехме, нека не намесваме окото на Кит. Кит не беше от случаите, които исках да си спомням. Облегнах се назад и въздъхнах. В тези убийства има нещо, което не ми дава мира. Частично изпитата кръв. Прерязаните гърла. И двете необичайни неща вървят в комплект. Аз не обичам необичайните неща. Тогава си сбъркала професията си, рече Еди и усмивката му се завърна. Аз също му се усмихнах, докато продължавах да прехвърлям всички факти в ума си. Предполагам, че си прав. Когато не продължих, той ме изгледа изненадано. Ти не мислиш наистина. Не смяташ, че са били ловци на вампири, нали? Не, не съвсем. Не разполагаме с доказателства, че те изобщо съществуват. Но, изтъкна Еди. Но, подех аз, тази идея не те ли плаши малко? Имам предвид, че сега знаеш точно кого да търсиш и от кого да се пазиш. Други Морой. Стригой. Те са ясни. Но ловец на вампири? Посочих към учениците около нас. Не би могъл да знаеш кой е заплаха. Еди поклати глава. Всъщност е много по-лесно.
Просто възприемам всички като потенциална заплаха. Не можах да реша дали това ме накара да се почувствам по-добре или не. Когато по-късно се върнах в общежитието си, госпожа Уедърс ме спря. Госпожа Терой Лиджер остави нещо за теб. Оставила е нещо за мен. Изненадах се. Не са пари, нали? До сега не ми беше възстановила парите за нито едно от кафетата, които и бях купила. Вместо отговор, госпожа Уедърс ми подаде книга с кожена подвързия. Отначало помислих, че е същата, която вече бях свършила. После се вгледах по-внимателно в корицата и прочетох, том 2. Отгоре бе прикрепено жълто листче, върху което госпожа Терой Лиджер бе написала, следващата. Въздъхнах и благодарих на госпожа Уедърс. Щях да изпълня всяка задача, която ми поставяше моята преподавателка, ала тайно се бях надявала, че този път ще ми възложи да проуча книга, която е повече историческа, а не сборник с рецепти за магии. Вървях надолу по коридора, когато чух няколко тревожни възгласа от към далечния край. Видях отворена врата и неколцина ученици скупчени край нея. Минах забързано по край стаята си и отидох да видя какво става. Беше стаята на Джулия и Кристин. Въпреки че не бях сигурна дали наистина имам право, разбутах някой от изплашените наблюдатели и си проправих път. Никой не ме спря. Открих Кристин да се мята буйно върху леглото си. Цялата бе плувнала в пот, а зениците й бяха толкова големи, че ирисите почти не се различаваха. Джулия седеше наблизо върху своето легло, както и още две момичета, които не познавах добре. Когато наближих, тя вдигна глава. Лицето й бе пребледняло от страх. Кристин. Извиках. Кристин, добре ли си? Когато не последва отговор, се извърнах към останалите. Какво има? Джулия разгъна угрижено една влажна кърпа и я сложи върху челото на Кристин. Не знаем. Така е от сутринта. Втренчих се изумено в нея. Но в такъв случай тя има нужда от лекар. Трябва веднага да повикаме някой. Ще отида да доведа госпожа Уедърс. Не. Джулия скочи и сграбчи ръката ми. Не можеш. Причината тя да е така. Ами, смятам, че е заради татуировката. Татуировката. Едно от другите момичета улови ръката на Кристин и я обърна, за да мога да видя вътрешната страна. Там, татуирана с медно мастило върху тъмната кожа, проблясваше маргаритка. Спомних си колко много купнееше Кристин за небесна татуировка, но доколкото знаех, не можеше да си я позволи. Кога са я направили? По-рано днес, осведоми ме Джулия. Изглеждаше сконфузена. Аз и заех парите. Вгледах се в блещукащото цвете, толкова хубаво и на вид толкова безобидно. Не се съмнявах, че то бе причина за състоянието й. Каквото и да бе смесено с мастилото, за да се постигне възбуда и еуфорично състояние, явно не взаимодействаше добре с организма й. Тя се нуждае от лекар, заявих твърдо. Не можеш да го извикаш. Тогава ще трябва да разкажем за татуировките, обади се момичето, което държеше ръката на Кристин. Никой не повярва на Трей, но ако видят нещо такова. Ами, веднага ще затворят студиото Невермор. Господи! Помислих си. Ала за мое удивление, думите й бяха посрещнати с одобрителни кимвания от събралите се момичета. Да не би да бяха откачили? Колко от тях имаха тези абсурдни татуировки? И наистина ли за тях опазването им бе по-важно от живота на Кристин? Джулия преглътна и приседна отново на ръба на леглото. Надявам се, че това ще мине. Може би е нужно малко време, за да се приспособи. Кристин простена. Един от краката й затрепери, сякаш пронизан от мускулен спазъм, сетне застина. Очите и огромните им зеници се взираха с празен поглед, а дишането й бе накъсано. Но тя е имала цял ден, за да се приспособи. Изтъкнах. Момичета, тя може да умре. Откъде знаеш? Слиса се Джулия. Не знаех, не и със сигурност. Но се случваше, макар и рядко, татуировките на алхимиците да не се понесат добре. В 99% от случаите човешките тела възприемаха вампирската кръв, която се използваше в татуировките на алхимиците, позволявайки на свойствата й да се влеят в организма. Получаваше се нещо като дампир от ниско ниво. Ние се здобивахме с повече издръжливост, жизнена сила и дълъг живот, макар че не получавахме необикновените физически способности, които дампирите притежаваха, тъй като кръвта беше твърде разредена. При все това винаги имаше отделни случаи, когато човек се чувстваше зле от татуировката на алхимиците. Кръвта ги отравяше.
Нещата се осложняваха, защото златото и другите химически елементи въздействаха така, че кръвта да проникне трайно в кожата. И онези, които не получиха лекарска помощ, умираха. Вампирската кръв не би причинила еуфория, затова не вярвах, че се съдържа в тази татуировка. Но лечението, което използвахме за татуировките на алхимиците, елиминираше действието на металните съставки, за да се освободи кръвта, което щеше да позволи на организма да се пречисти по естествен път от нея. Предположих, че същият принцип ще сработи и в този случай. Само че не знаех точната формула на сместа на алхимиците и дори не бях сигурна, че ще има същия неутрализиращ ефект върху мета, както върху златото. Прехапах устна, докато размишлявах, и накрая взех решение. Ей, сега се връщам, казах и ми хукнах към стаята си. През цялото време вътрешният ми глас ме упрекваше за глупостта. Не беше моя работа да се замесвам в нещо подобно. Трябваше да отида право при госпожа Уедърс. Вместо това отворих вратата на стаята си и заварих Джил, загледана в екрана на лаптопа си. Здрасти, Сидни, усмихна ми се тя. Чатим си с Лили. Пое дълбоко дъх. Какво не е наред? Включих своя лаптоп и седнах върху леглото. Докато чаках да се заради, се пресегнах към малкия метален куфър, който много внимателно бях опаковала, но не бях възнамерявала да използвам. Можеш ли да ми донесеш малко вода? Бързо. Джил се поколеба само за миг, сетне кимна. Веднага се връщам, рече и скочи от леглото. Докато я нямаше, отворих куфъра с ключа, който държах винаги в себе си. Вътре имаше малки количества от дозината съставки на алхимиците, вещества, които смесвахме и използвахме в работата си. От някои компоненти, като онези, които използвахме, за да разтваряме труповете на стригоите, имах достатъчно количество. Но от други разполагах само с малки мостри. Операционната система на лаптопа ми се заради и аз влязох в базата на алхимиците. След няколко търсения вече разполагах с формулата на антидота за татуировката. В този момент се върна Джил с чаша с вода, напълнена до ръба. Това достатъчно ли е? Ако климатът беше друг, щях да я извлека направо от въздуха. Напълно, отвърнах, доволна, че климатът ти бе попречил да използва магия. Прегледах внимателно формулата, анализирайки свойствата на отделните елементи. Мислено отстраних тези, за които бях сигурна, че въздействат конкретно върху златото. С два не разполагах, но бях убедена, че те са само за успокояване на кожата и не са абсолютно необходими. Започнах да вадя съставките от химичния си комплект, като внимателно ги отмервах в друга чаша, въпреки че действах колкото можех по-бързо. Заместих някои компоненти и добавих елемент, за който бях сигурна, че ще неутрализира мета, макар че налучках количеството. Когато свърших, взех водата от Джил и добавих количеството, отбелязано в оригиналните указания. Крайният резултат беше течност, която ми приличаше на йод. Вдигнах чашата нагоре, чувствайки се до някъде като някой лутучин. През цялото време Джил ме наблюдаваше, без да каже нищо, усещайки напрежението ми. Лицето изразяваше загриженост, ала тя преглътна всички въпроси, които бях сигурна, че напират в нея. Последваме, когато излязох от стаята и се насочих към тази на Кристин. Вътре се бяха насъбрали повече момичета от преди и беше истинско чудо, че госпожа Уедърс още не бе усетила суматохата. За група, която толкова настойчиво защитаваше безценните си татуировки, не бяха достатъчно потайни. Приближих се до леглото на Кристин и видях, че нямаше промяна в състоянието й. Открийте китката и дръжте ръката и колкото е възможно по-неподвижно. Не адресирах нареждането си конкретно към някого, но вложих достатъчно сила в гласа си, за да съм сигурна, че някой ще се подчини. И бях права. Ако няма резултат, ще повикаме лекар. Гласът ми не оставяше място за възражения. Джулия, която изглеждаше по-бледа и от Джил, кимна примирено. Взех мократа кърпа, която тя използваше, и я потопих в чашата си. Досега никога не бях виждала с очите си как се прави това и действах на слуги. Отправих мълчалива молба към Бог, сетне притиснах кърпата към татуировката върху китката на Кристин. Тя нададе сподавен вик и цялото и тяло се изви и подскочи нагоре. Две от най-близко стоящите момичета тутък си я хванаха и притиснаха към леглото. Тънка струйка дим се изви от мястото, където притисках кърпата, и усетих остра, пърлива миризма.
След като изчаках известно време, което се надявах да е достатъчно за въздействието на сместа, която бях забъркала, най-после отдръпнах кърпата. Красивата малка Маргаритка се променяше пред очите ни. Ясно очертаните и линии започнаха да се топят и размазват. Медният цвят започна да се променя, потъмнявайки до синьо-зелено. Не след дълго формата на татуировката вече не можеше да се различи, представляваше едно безформено петно. Около него върху кожата се появиха червени ивици, макар че повече приличаха на леко зачервяване, отколкото на нещо по-сериозно. При все това като цяло картината изглеждаше плашещо и аз се взирах ужасено в нея. Какво бях сторила? Всички останали бяха притихнали, никой не знаеше какво да прави. Минаха 2 минути, но ми се сториха цяла вечност. Внезапно Кристин спря да се гърчи. Дишането й все още беше тежко и накъсано, но тя примигна, очите й се фокусираха и като че ли за пръв път виждаше света. Зениците й продължаваха да са огромни, ала тя успя да се огледа и накрая погледът й се спря върху мен. Сидни, отрони Кристин. Благодаря ти. Глава 16. Успях да скалъпя обяснение за химическия си експеримент, като заявих, че просто съм имала под ръка някаква смес, останала в мен от времето, когато са ми направили татуировката и са ми я дали срещу евентуална алергична реакция. Със сигурност никога не бих признала, че сама съм я забъркала. Мисля, че щяха да повярват на тази лъжа, ако няколко дни по-късно не бях успяла да открия формулата за ефикасно мазило, което помогна да се излекува обгорената от химикалите кожа на Кристин. Сместа обаче не премахна петната от мастилото за татуиране, тези поражения изглежда щяха да останат за постоянно, освен ако не се премахнат с лазер, но поне белезите и малко избледняха. След това плъзнаха слуховете, че Сидни Мелроуз е новият местен фармацевт. И понеже ми остана малко от крема, с който помогнах на Кристин, подарих остатъка на едно момиче, страдащо от остра форма на акне. И на нея и подейства много добре. Само че аз самата не спечелих кой знае колко от това. Хората започнаха да ме търсят за всякакви кожни болести и дори предлагаха да ми платят. Някои молби бяха безсмислени, като например, лек срещу главоболие. На такива просто им предлагах да взимат аспирин. Други искания, най-вече за чудодейни противозачатъчни средства, бяха извън възможностите ми, така че решително настоявах да не ми губят времето с такива молби. Като се изключат подобни странни искания, всъщност нямах нищо против подобряването на ежедневното ми общуване с съучениците ми. Отдавна бях свикнала хората да се нуждаят за нещо от мен, така че се чувствах в свои води. Някои просто искаха само да ме опознаят по-добре, което за мен бе ново преживяване, при това по-приятно, отколкото съм очаквала. Докато други искаха по-различни неща. Здравей, Сидни! Чаках да започне часът по-английски и се стреснах, като видях един от приятелите на Грег Слейт, застанал до чина ми. Казваше се Брайан. Макар да не знаех много за него, той не ми се струваше толкова нагъл като Слейт, което беше точка в полза на Брайан. Да. Попитах, като се зачудих дали няма да ми поиска записките, за да препише от тях. Той имаше буйна кестенява коса, която май нарочно поддържаше разрошена и всъщност изглеждаше доста готино. Прокара ръка през нея, докато търсеше подходящите думи. Знаеш ли нещо за немите филми? Разбира се, отвърнах. Първите са се появили още в края на 19 век и понякога са имали музикален съпровод, но през 20-те години на следващия век започнали да озвучават филмите, с което бил сложен край на периода на нямото кино. Брайан ме зяпна слисано, сякаш бе получил повече, отколкото очакваше. О, хубаво! Ами, хе-ме, през следващата седмица ще има фестивал на нямото кино. Гледали ти се някой от тези филми? Поклатих глава. Не, не ми се вярва да ми допадне. Уважавам нямото кино като форма на изкуството, но, честно казано, не съм запалена по филмите от тази епоха. Добре. Брайан приглади отново косата си. Представих си нагледно как рови в главата си, за да намери някакви подходящи реплики. Защо, за Бога, му бе скимнало да ме пита за немите филми? Ами какво ще кажеш за космически кораб 30? Пускат го в петък. Гледали ти се? Всъщност и по научната фантастика не си падам, отсякох. Това бе самата истина, за мен този жанр беше крайно безинтересен. Брайан ми се стори решен да изскубне до край гривата от главата си.
Има ли въобще някакъв филм, който ти се гледа? Набързо прегледах на ум списъка с последните заглавия, които предлагаха киносалоните. Не. Всъщност не. Звънецът удари, Брайан поклати глава и се отправи назад към своя чин. Това беше странно, промърморих. Да има толкова лош вкус по отношение на филмите. Озърнах се и се сепнах, като видях Джулия с глава, приведена върху чина си, да се киска беззвучно. Какво има? Това. Едва не се задави тя, това беше адски смешно. Какво? Попитах отново. Защо? Сидни, та той те канеше на среща. Мислено преповторих разговора. Не, няма такова нещо. Той ме питаше за киното. Тя направо се задави от смях, дори изтри една сълза. За да разбере какво ти харесва и да те изведе. Е, защо не го каза направо? Ти си толкова възхитително наивна, заяви тя. Надявам се да съм наоколо, когато настъпи денят, когато наистина ще забележиш, че някой се интересува от теб. Аз продължих да зяпам озадачено, а тя и останалата част от класа избухнаха в неудържимо кикотене. Докато все повече се превръщах в предмет на всеобщо възхищение, популярността на Джил се сриваше с главоломна бързина. Част от причината за това бе вродената и свенливост. Тя толкова се притесняваше, че е различна и мислеше, че и останалите са се втренчили в това. От страх продължаваше да страни от хората и всички я смятаха за надута и придаваща си важност. Като че ли за да влуши нещата, най-после чрез алхимиците пристигна и бележка от лекаря за Джил. Училищната управа не можеше да я разпредели в друг клас, който вече бе започнал. На деветокласниците не се позволяваше да помагат на учителите си като трей. След консултации с госпожица Карсън, накрая решиха, че Джил ще участва в часовете по физическо, когато са в зала, а ще се занимава с други дейности, когато часовете се провеждат на открито. Това означаваше да пише доклади на теми като история на софтбола и други подобни. За съжаление това още повече допринесе за изолацията на Джил. Въпреки всички усложнения, Мика продължаваше да си пада по нея. Тази сутрин Ли ми изпрати SMS, заяви ми тя един ден по време на обяд. Иска да ме заведе на вечеря. Мислиш ли? Искам да кажа, зная, че и вие, приятели, ще искате да дойдете. Погледът ти се премести неуверено от Еди към мен. Кой е този Ли? Попита Мика, който тъкмо се бе присъединил към групата ни. Възцари се неловка тишина. О! Промълви Джил, извръщайки поглед. Той е, едно момче, което познаваме. Не е от тук. Посещава колеж в Лос-Анджелис. Мика обмисли информацията. И те е поканил на среща. Да. Ние всъщност и преди сме излизали. Предполагам, че сме нещо като... гаджета. Нищо сериозно, вметна Еди. Не бях сигурна дали го каза, за да пощади чувствата на Мика, или заради желанието да попречи на Джил да се сближи твърде много с някого. Трябваше да призная, че Мика успя отлично да прикрие чувствата си. След още малко размисъл, той дари Джил с усмивка, която изглеждаше почти искрена. Е, това е страхотно. Надявам се, че аз ще мога да се запозная с него. След това разговорът се насочи към предстоящия футболен матч и никой повече не спомена Ли. Разкритието за Ли промени държанието на Мика към Джил, но той продължи да движи с нас през цялото време. Може би се надяваше, че Ли и Джил ще скъсат. Или просто беше с нас, защото Мика и Еди прекарваха много време заедно, а Еди бе един от малкото приятели на Джил. Но проблемът не беше Мика. Истинският проблем беше Лорел. Не мисля, че Мика би се заинтересувал от нея дори и Джил да не съществуваше, но тя продължаваше да възприема Джил като заплаха и правеше всичко възможно всячески да вгорчава живота й. Разпространяваше слухове за нея и не спираше да подхвърля злостни коментари из коридорите и по време на часовете за бледата и кожа и прекалено слабата и фигура, най-големите, притеснения на Джил. Веднъж или два пъти чух определението момичето вампир да се шепне из коридорите. Това накара кръвта ми да се вледени, независимо колко пъти си повтарях, че е само шега. Джил не е виновна, че Мика и Лорел не са заедно, заявих един ден пред Джулия и Кристин. Двете бяха развеселени от постоянните ми усилия да се опитам логично и рационално да си обясня отношенията в училище. Не разбирам. Той изобщо не харесва Лорел.
Да, но за нея е много по-лесно да си мисли, че проблемът е в Джил, когато всъщност Лорел е една голяма кучка и Мика го знае, обясни Джулия. След неловката сцена с Брайан, двете с Кристин се бяха нагърбили с нелеката задача да ме просвещават относно особеностите на нормалното човешко поведение. Освен това, на Лорел просто и харесва да има жертва, с която да се заяжда, додаде Кристин. Тя рядко говореше за татуировката, но от тогава бе много сериозна и замислена. Добре, кимнах, опитвайки се да проследя логиката, но аз бях тази, която я подигра заради боядисаната коса. А тя почти не ми отвърна. Кристин се усмихна. На нея не е забавно да се заяжда с теб. Ти ще й го върнеш. Джил не се защитава особено, а и няма много хора, които да я защитят. Тя е лесна мишена. Най-после се случи и нещо положително. Едриан се държеше добре след злополучната си авантюра в Лос-Анджелис, макар да се питах колко дълго ще продължи образцовото му поведение. Доколкото знаех от Джил, той все още се чувстваше отекчен и нещастен. Графикът нали бе доста натоварен, а и в крайна сметка не беше негова работа да се грижи за Едриан. Всъщност, за Джил изглежда нямаше идеално решение. Ако Едриан се отдадеше на пороците си, тя страдаше от последиците от махмурлука му и романтичните му забежки. А ако не го правеше, тогава се чувстваше нещастен, като това негово състояние бавно се просмукваше и в нея. Единствената надежда беше, че Джил евентуално ще се научи да контролира и блокира нахлуването му в съзнанието й, но това, както Роуси бе казала, щеше да отнеме доста дълго време. Когато дойде време за следващото захранване, останах разочарована да видя колата на Кит паркирана на алеята пред дома на Кларенс. След като и без това май не правеше нищо съществено, за да помогне на тази мисия, предпочитах изобщо да стои по-далеч от нас. Ала той очевидно смяташе, че тези контролни посещения се броят за работа и оправдават присъствието му. Само че, когато се натъкнахме на Едриан в дневната, Кит никакъв не се виждаше. Нито пък Кларенс. Къде са те? Попитах Едриан. Той се бе излегнал на дивана и остави книгата, която четеше. Имах чувството, че четенето е едно от редките му занимания и почти ми стана съвестно, задето го прекъснах. Той сподави една прозявка. Наоколо не се виждаше алкохол, но забелязах три празни кутии от енергийна напитка. Не зная, свира мене Едриан. Отидоха да говорят някъде. Приятелят ти има извратено чувство за хумор. Мисля, че подклажда параноята на Кларенс за ловците на вампири. Хвърлих смутен поглед към Ли, който бе увлечен в разговор Джил. Двамата бяха толкова погълнати един от друг, че не обръщаха никакво внимание за какво говорим ние. Знаех колко много се притеснява Ли от приказките за ловци на вампири. Нямаше да остане доволен, че Кит ги окуражава. Кларенс знае ли за убийството в Елей? Попита Еди. Нямаше причина Кит да не знае, след като информацията бе достъпна за всички алхимици, но не бях сигурна дали ще направи връзка с Кларенс или не. Не го е споменал, рече Едриан. Кълна се, че Кит прави това само защото е отекчен или нещо такова. Дори аз не съм паднал толкова ниско. В замяна, с това ли се занимаваш? Седнах насреща му и посочих към празните кутии от енергийни напитки. Хей, това не е нито водка, нито коняк, Ами, нещо друго свястно за пиене. Едриан въздъхна, вдигна едната кутия и изпи последните няколко капки. Така че не ми опявай. Еди погледна към кутиите. Миналата нощ Джил имаше ли проблеми с съня? Едриан, изпъшках аз. Еди беше прав. Бях забелязала, че съквартирантката ми постоянно се въртеше в леглото. Косвено приятият кофеин определено можеше да обясни това. Хей, ама аз наистина полагам усилия, оправда се Едриан. Ако ме измъкнеш от тук, Сейдж, тогава няма да съм принуден да давя мъката си в Таурин звезда и женшен. Звезда аминокиселина, спомагаща за разграждането на мазнините и ускоряваща метаболизма. Бел. Прев. Сидни не може да ти помогне, Едриан, и ти го знаеш, намеси се Еди. Не можеш ли? Не зная. Да си намериш хоби или нещо подобно? Моето хоби е да съм очарователен, поде познатата песен Едриан. Аз съм душата на купона. Дори и без пиене. Не съм създаден да бъда сам. Трябва да си намериш работа, заключи Еди и се отпусна в креслото в единия ъгъл. Усмихна се, развеселеното старумното си хрумване. Ще реши и двата ти проблема, ще спечелиш малко пари и ще си в компания.
Елдриан завъртя очи. Внимавай, Кастъл. В семейството има само един комедиант. Изправих се. Всъщност, идеята никак не е лоша. Идеята е ужасна, отсече Елдриан, като местеше поглед между мен и Еди. Защо? Сега ли следва частта, в която ще ни осведомиш, че ръцете ти не са създадени за черен труд? По-скоро е частта, в която ще те осведомя, че нямам какво да предложа на обществото, контрира той. Бих могла да ти помогна, предложих. Да не би да възнамеряваш да се хванеш на работа и да ми даваш заплатата си. Попита Елдриан с надежда. Защото това се казва истинска помощ. Мога да ти осигуря автомобилен превоз, за да се явиш на интервюта за работа, осветлих го. Мога да ти напиша мотивационно писмо, с което ще получиш всяка работа. Огледах го и се коригирах. Е, в рамките на разумното. Елдриан се излегна обратно на дивана. Съжалявам, Сейдж. Не е за мен. В този момент влязоха Кларънс и Кит. Лицето на Кларънс сияеше. Благодаря ти, благодаря ти. Бъбреше жизнерадостно. Толкова е приятно да поговоря с някой, който разбира загрижеността ми за ловците. Не знаех, че Кит разбира нещо друго, освен собствената си егоистична природа. Лицето на Лии помръкна, когато осъзна, че Кит подхранва безразсъдството на възрастния мъж. При все това младият Морой се въздържа от коментарите, които несъмнено му се щеше да направи. За пръв път виждах някакви мрачни емоции върху лицето на Лии. Явно Кит можеше да срине и най-веселата личност. Кларънс се зарадва да ни види, както и Дороти. Хората, които дават кръвта си на вампирите, не бяха противни само заради самия акт. Това, което също бе ужасяващо, бе самата пристрастеност. Вампирите освобождават ендорфини в тези, чиято кръв пият, а ендорфините създават удоволствие и еуфория, сродни с тези, които се получават при употребата на наркотици. Хората захранващи, които живеят сред мороите, прекарват дните си в това замаяно и блажено състояние, като стават силно зависими от тях. Дороти, която от години живееше само с Кларънс, не е била хапана достатъчно, за да се пристрасти наистина. Сега, Джил и Елдриан наоколо, икономката получаваше увеличена ежедневна доза ендорфини. Когато видя Джил, очите й светнаха. Явно жадуваше за още. Хей, Сейдж, подвикна ми Елдриан. Не искам да ме водиш на интервю, но мислиш ли, че ще можеш да ме закараш до някъде, откъдето да си купя цигари? Отворих уста да го срежа, като му изтъкна, че не възнамерявам да подкрепям подобен мръсен навик, когато забелязах, че гледа многозначително към Дороти. Зачудих се дали не се опитваше да ме изведе от тук. Да ми осигури извинение да не съм наоколо по време на захранването. От това, което знаех, мороите по принцип не криеха захранванията си един от друг. Джил и Дороти обикновено излизаха от стаята за мое удобство. Знаех, че и сега щяха да го сторят, но реших да се възползвам от възможността да се махна. Разбира се, погледнах към Кит за одобрение, очаквайки той да възрази. Началникът ми само сви леко рамене. Изглеждаше сякаш аз бях последното нещо, за което се сещаше. Добре, казах и се изправих. Да вървим. В колата Елдриан се извърна към мен. Промених си решението, заяви. Искам да ми помогнеш да си намеря работа. Едва не навлязох в насрещното платно. Малко неща в него биха могли да ме изненадат повече, а той редовно изтърсваше доста изненадващи неща. Това се казва бърза промяна. Сериозно ли говориш? Толкова, колкото обикновено. Все още ли искаш да ми помогнеш? Предполагам, макар че не мога да направя чудеса. Не мога да те назнача на работа. Изготвих на ум списък с нещата, които знаех за Елдриан. Предполагам, че нямаш представа какво точно искаш да правиш. Искам да е нещо забавно, рече той, като се замисли още малко. И искам да спечеля много пари, но сколкото е възможно по-малко работа. Страхотно, промърморих. Това определено стеснява възможностите. Стигнахме в центъра на града и аз направих безупречно паркиране, което не го впечатли толкова, колкото би трябвало. Намирахме се пред магазин за цигари, алкохол и всякакви стоки и той влезе вътре, а аз останах отвън. Вечерните сенки вече се сгъстяваха. Откакто бяхме пристигнали, по-голяма част от времето прекарвах в кампуса, с изключение на кратките ми посещения в дома на Кларънс, на игрището за мини-голф и закусвалните за бързо хранене. Оказа се, че Палм Спрингс е много красив град.
Улиците бяха пълни с бутици и ресторанти, а аз можех да прекарвам часове в наблюдение на хората. Пенсионери в екипи за голф крачеха редом с млади, чаровни и елегантни дами. Знаех, че тук идват много звезди, но не бях много в час с света на шоу-бизнеса, за да ги разпозная. Боже! Възкликна Адриан, излизайки от магазина. Повишили са цената на марката, която предпочитам. Трябваше да си купя от много по-скапаните. Знаеш ли, подех нравоучително, ако откажеш цигарите, определено ще спестиш. Замръзнах, когато видях нещо по-надолу по улицата. Три пресечки по-нататък, през листата на палмовите дървета, едва различих табела с надпис Nevermore, изрисуван с извити, готически букви. Това беше мястото. Източникът на татуировките, толкова разпространени в Амбърлуд. След инцидента с Кристин исках да се разровя в цялата тази работа, ала не знаех откъде да започна. Сега имах шанс. За миг си припомних наставленията на Кит да не се замесвам в нищо, което би могло да привлече внимание или да доведе до неприятности. След това си припомних за състоянието на Кристин след татуировката. Това беше моята възможност наистина да направя нещо и аз взех решение. Адриан, казах му, нуждая се от помощта ти. Повлякох го към студиото за татуировки, като пътя му обясних ситуацията. За миг той изглеждаше силно заинтригуван, но като му казах за Кристин, ентусиазмът му тутък си се изпари. Дори и да не използват технологията на алхимиците, те все пак вършат нещо опасно, продължих да му обяснявам. И не само за Кристин. Това, което правят Слейт и другите момчета, да използват стероиди, за да са по-добри футболисти, е също толкова лошо. Могат да пострадат хора. Внезапно се сетих за раните и синините на Трей. Тясна алея разделяше студиото за татуировки от съседния ресторант и ние спряхме точно пред нея. Малко по-навътре в алеята имаше врата за студиото и един мъж излезе отвътре и запали цигара. Беше направил само две крачки, когато друг мъж подаде глава от страничната врата и извика. Колко дълго ще отсъстваш? Зад него видях лавици и маси. Само ще отскоча по-надолу до магазина, отвърна мъжът с цигарата. След 10 минути се връщам. Другият тип влезе вътре и затвори вратата. Малко по-късно го видяхме през предния прозорец на студиото как пише нещо на компютъра. Трябва да вляза там, казах на Адриан. През онази врата. Той повдигна вежди. Да се промъкнеш тайно. Какво престъпно деяние от твоя страна. И, както сама знаеш, опасно и глупаво. Зная, отвърнах, изненадана от спокойствието, с което си признах. Но зная и още нещо, това може да е единственият ми шанс. Тогава ще дойда с теб, в случай че онзи тип се върне, въздъхна Адриан. Никой не бива да има основание да твърди, че Адриан Ивашков не помага на закъсали девици. Освен това, видя ли го? Прилича на някакъв откачен рокер. И двамата приличат. Не искам ти. Почакай. Осени ме вдъхновение. Ти ще говориш с типа вътре. А? Иди отпред. Разсей го, така че да мога да разузная наоколо. Говори му за. Не зная. Ще измислиш нещо. Набързо обсъдихме плана си. Изпратих Адриан да свърши своята част, докато аз се мушнах в алеята и приближих вратата. Дръпнах дръжката и установих, че е заключена. Разбира се, промърморих. Какъв смисъл имаше странична врата като тази да се държи незаключена? Брилянтният ми план започваше да се срива, когато си спомних, че алхимичните ми химикали са в чантата ми. Рядко се нуждаех от пълния си комплект, като се изключат кризите с акне в училище, така че обикновено го държах в стаята си. Алхимиците винаги са на повикване, без значение къде се намират, за да прикриват вампирски следи. Така че винаги носехме със себе си две неща. Едното беше смес, която разтваряше за минута трупа на стригой. Другата бе също толкова ефективна в разтварянето на метал. Беше вид киселина и аз я държах в специално шишенце в чантата си. Извадих го бързо и отвинтих капачката. Лъхна ме горчив мирис и аз смръщих нос. Наведох се внимателно и скъпкомеро капнах няколко капки в средата на ключалката. Мигом отстъпих, когато оттам се надигна бяла мъгла. След 30 секунди се разсея напълно, а в средата на ключалката се бе появила дупка. Едно от хубавите неща на тази смес, която наричахме скоро стрелец, беше, че реакцията ставаше много бързо. Сега върху повърхността не бе останало нищо от химикала и нямаше опасност за кожата ми. Бутнах дръжката и тя подаде.
Отворих предпазливо вратата, за да съм сигурна, че няма никой наоколо. Нямаше. Помещението беше празно. Промъкнах се вътре и затворих тихо вратата зад себе си, като пуснах резето от вътрешната страна, за да съм сигурна, че ще остане заключено. Както бях предположила отвън, стаята беше склад, пълен с най-различни инструменти, необходими на едно студио за татуировки. Заобикаляха ме три врати. Едната водеше към банята, втората към тъмна стая, а третата към приемната на студиото. Оттам се процеждаше светлина и аз чувах гласа на Адриан. Мой приятел има такава, казваше той. Видях я и той ми каза, че това е мястото, където са му я направили. Хайде, не ме баламосвай. Съжалявам, долетя сърдитият отговор. Нямам представа за какво говориш. Започнах да оглеждам бавно шкафовете и чекмеджетата, да чета етикетите, търсейки нещо подозрително. Имаше прекалено много неща и твърде малко време. Парите ли са проблемът? Настояваше Адриан. Защото аз имам достатъчно. Само ми кажи колко струва. Последва дълга пауза и аз се надявах мъжът да не поиска Адриан да докаже думите си, като му покаже пари в брой, тъй като той бе дал последните си в подкрепа на каузата за рака на белите дробове. Не зная, рече типът накрая. Ако мога да направя тази медна татуировка, за която говориш, като не казвам, че мога, ти вероятно не можеш да си я позволиш. Пак ти казвам, не се предаваше Адриан, само назови цената. И какво по-точно те интересува? Попита мъжът бавно. Само цветът. Мисля, че и двамата знаем, отвърна Адриан лукаво. Искам цвета. Искам и бонус ефектите. И искам да изглеждам много як. Но ти вероятно едва ли ще можеш да нарисуваш това, което искам. Това да е последната ти грижа, заяви типът. Правя това от години. Мога да ти нарисувам всичко, което поискаш. Така ли? Можеш ли да нарисуваш скелет върху мотоциклет, от който да излизат пламъци? С пиратска шапка върху черепа. И с папагал на рамото му. Скелет на папагал. Или може би скелет на папагал нинджа? Не, това ще е претрупано. Но ще е готино, ако скелетът върху мотоциклета изстрелва звезди. Този, който е обвит в пламъци. Междувременно все още нямаше и следа от това, което търсех, но сигурно имаше безброй тайни местенца и скривалища, които трябваше да изследвам. Започна да ме обзема паника. Времето ми изтичаше. Тогава вниманието ми бе привлечено от тъмната стая и забързах към нея. Хвърлих един бърз поглед към предната част на студиото, завъртях ключа на осветлението и затаих дъх. Изглежда никой не бе забелязал нищо, тъй като разговорът в приемната продължаваше. Това е най-абсурдното нещо, което някога съм чувал, каза татуировчикът. Дамите едва ли ще са на същото мнение, възрази Адриан. Виж, хлапе, рече мъжът, дори не става дума за пари, а за наличност. Това, за което говориш, изисква много мастило, а аз не разполагам с толкова на склад. Е, тогава кога ще ти доставят? Продължаваше да напира Адриан. Вторачих се изумено в това, което бях открила, помещението, където се правеха татуировките. Имаше разтегателно кресло, много по-удобно от масата, върху която ми бяха направили моята татуировка, и малка маса, покрита с предмети, които приличаха на току-що използвани инструменти. Вече имам списък с желаещи преди теб. Не зная кога ще получа нужните съставки. Може ли да ми се обадиш, когато разбереш? Попита Адриан. Ще ти дам координатите си. Казвам се Jet Steel. Ако ситуацията не беше толкова напрегната, щях да изпъшкам. Jet Steel? Преди да успея да задълбая по въпроса, най-накрая открих това, което търсех. Пистолетът за татуировки върху масата имаше собствен резервуар за мастило, но наблизо бяха подредени няколко малки шишенца. Всички бяха празни, но на дъното на някой все още се виждаше метална утайка, която бе достатъчна, за да мога да изследвам състава й. Без да се замисля повторно, започнах да ги пъхам в чантата си. Върху масата забелязах също и запечатани шишенца, пълни с тъмна течност. Взех внимателно едно, отворих го и помирисах съдържанието му. Страховете ми се потвърдиха. Затворих капачката и го добавих към останалите в чантата. Точно в този момент чух тълполене зад мен. Някой се опитваше да отвори задната врата. Но аз бях пуснала резето и то не подаде. Все пак това означаваше, че времето за разузнаване бе изтекло.
Тъкмо затварях ципа на чантата си, когато чух да се отваря предната врата на студиото. Джой, защо задната врата е заключена? Прозвуча сърдит глас. Винаги е заключена. Не, резето е пуснато. Отвътре. Не беше, когато излязох. Единственият ми път за бягство. Изключих осветлението и забързах обратно през склада. Почакайте. Възкликна Адриан. В гласа му се долавяше тревожна нотка, все едно се опитваше да привлече нечие внимание. Имах притеснителното чувство, че двамата типове, които работеха тук, са се насочили към склада за инспекция. Искам да разбера още нещо за татуировката. Може ли и папагалът да е с пиратска шапка? Миниатюрна шапка? След минута. Първо трябва да проверим нещо. Гласът прозвуча по-силно отпреди. По-близо. Ръцете ми трепереха, докато освобождавах резето. Успях да отворя вратата и скочих навън, тъкмо когато чух гласовете зад гърба си. Без да се спирам, за да погледна назад, затворих вратата и хукнах по алеята към главната улица, където бях паркирала. Бях съвсем сигурна, че мъжете не успяха да ме видят. Мисля, че съм представлявала само фигура, бягаща през вратата. При все това бях благодарна, че улицата е пълна с хора. Смесих се с тълпата, после се приближих до колата и извадих ключовете. Ръцете ми бяха потни и трепереха, докато отключвах вратата. Ужасно ми се искаше да се озърна, но се боях, че ще привлека вниманието на двамата мъже, ако бяха излезли навън, за да огледат улицата. Докато нямаха причина да ме подозират. Внезапно една ръка сграбчи рамото ми и ме дръпна. Ахнах. Аз съм, разнесе се познат глас. Адриан. Издишах облегчено. Не се обръщай, рече спокойно той. Просто влез в колата. Подчиних се. След като и двамата се озовахме вътре, поех дълбоко дъх, все още замаяна от оглушителните удари на сърцето си. Вълната от адреналина, породен от страха, изригна толкова силно, че гърдите ме заболяха. Затворих очи и се облегнах назад. Беше на косъм, пророних. А между другото, ти беше много добър. Зная, заяви той гордо. Всъщност, наистина искам да си направя тази татуировка, която описах. Откри ли това, което търсеше? Отворих очи и въздъхнах. Да. И дори много повече. Е, какво е това? Да не би да слагат наркотици в татуировките? По-лошо, отвърнах. Използват вампирска кръв. Глава 17. Откритието ми изстреля проблема с татуировките на изцяло ново ниво. Преди си мислех, че се боря срещу хора, които използват техники, подобни на тези на алхимиците, за да зарибяват амбър от наркотици. Проблемът беше морален. Сега, след като бе замесена вампирска кръв, вече беше проблем на алхимиците. Нашата главна цел бе да предпазваме човечеството от съществуването на вампирите. Ако някой вкарваше незаконно вампирска кръв в човешките същества, то той пресичаше границата, която ние толкова упорито, всеки ден, се стараехме да очертаем. Знаех, че веднага трябва да докладвам за разкритието си. Ако някой имаше достъп до вампирска кръв, алхимиците трябваше да изпратят силовия си контингент тук, за да разследва. Ако следвах нормалния иерархичен ред за предаване на информацията от низшите към по-горните нива, трябваше да докладвам на Кит и да оставя той да уведоми висшестоящите. Но ако го сториш той, не се съмнявах, че щеше да си припише изцяло заслугите за откриването на злоупотребите. Не можех да позволя това да се случи, и не защото исках цялата слава за себе си. Твърде много алхимици напълно погрешно вярваха, че Кит е почтен човек. Аз нямах желание да подклаждам тази вяра. Ала преди да предприема каквото и да било, трябваше да установя съдържанието на останалите шишенца. Бих могла да направя предположение по металните утайки, но не бях сигурна дали, като кръвта, идват направо от каталога на алхимиците, или просто бяха имитации. Ако бяха нашите формули, само на око не можеше да се определи точния състав на елементите. Например, сребърният прах в шишенцето би могъл да има по-различен състав от използвания от алхимиците. Разполагах с нужното, за да направя някои експерименти и да определя точния състав, но едно от веществата ми убягваше. Това беше бистра, не много гъста течност, без миризма. Предположих, че е наркотик, който използваха в небесните татуировки.
вампирската кръв не можеше да причини такава еуфория и възбуда, макар че тя напълно можеше да обясни изключителните атлетични постижения на тези, които си бяха направили така наречените стоманени татуировки. И така, започнах да правя всички възможни експерименти, докато в същото време посещавах обичайните учебни занятия. Тази седмица играехме баскетбол в залата, така че Джил присъстваше в часа и бе обект на хапливите коментари на Лорел. Постоянно я чувах да подхвърля неща от Родана, човек би си помислил, че ще е много по-добра, имайки предвид колко е висока. Та тя направо може да докосне коша, дори без да подскача. Или може би е най-добре да се превърне в прилеп и да отлети там горе. Потръпнах. Не спирах да си повтарям да не обръщам прекалено голямо внимание на шегите, но всеки път, щом чуех някоя, паниката ме сграбчваше. Макар че се налагаше да я прикривам, ако исках да помогна на Джил, трябваше да направя така, че подигравките да секнат напълно, не само подмятанията за вампирите. Привличането на допълнително внимание към злобните коментари нямаше да помогне. Мика се опитваше да успокои Джил след всяка атака, което още повече вбесяваше Лорел. Но до ушите ми достигаха не само забележките на Лорел. След нахлуването ми в студиото за татуировки чух доста интересна информация от Слейт и приятелите му. Е, те казаха ли кога? Госпожица Карсън проверяваше присъстващите, а Слейт разпитваше един тип на име Тим за скорошното му посещение в студиото. Тим поклати глава. Не. Имат някакви затруднения с доставките. Стори ми се, че доставчиците разполагат с стоката, но не искат да я продават на същата цена. Подяволите, изръмжа Слейт. Аз имам нужда от опресняване. Хей, нацупи се Тим, аз какво да кажа? Дори още не съм си направил първоначална. Не за пръв път чувах от тези, които си бяха направили небесни татуировки, че трябва да ги опреснят. Пристрастеност в действие. Когато часът по физическо свърши, лицето на Джил приличаше на каменна маска и имах чувството, че с всички сили се старае да не се разплаче. Опитах се да поговоря с нея в съблекалнята, но тя само поклати глава и се запъти към душовете. Тъкмо щях да я последвам, когато се разнесе остър писък. Онези, които още се мотаеха край шкафчетата си, хукнаха към кабинките с душовете, за да разберат какво става. Лорел отметна завесата на кабинката си и излетя оттам, без да я е грижа, че е гола. Кожата й бе покрита с блестящи ледени кристали. Водните капки от душа бяха замръзнали върху кожата и косата й, въпреки че заради горещината и парата в останалата част на помещението вече започваха да се топят. Погледнах към душа и видях, че водата, която идваше от крана, също бе замръзнала. Писъците на Лорел накараха госпожица Карсън да нахлуе тичешком, шокирана като всички нас от невероятната гледка, на която бяхме свидетели. Накрая тя обяви, че навярно се касае за някакъв необичаен проблем с тръбите и бойлера. Това беше типично за себеподобните ми от човешката раса. Те винаги предпочитаха да се ловят за някое научно обяснение, колкото и смукано от пръстите да беше, пред необходимостта да се гмурнат в фантастичната реалност. Но аз нямах проблем с това. Пък и това улесняваше работата ми. Госпожица Карсън се опита да убеди Лорел да влезе в друга душ кабина, за да измие леда, ала тя отказа. Изчака целият лед да се разтопи и след това се избърса с хавлия. Когато най-сетне си тръгна за следващия час, косата й беше в ужасно състояние и аз се поусмихнах доволно. Предположих, че днес нямаше да има зрелищно отмятане на коси. Джил. Извиках, когато я мярнах да се спотайва зад групата момичета, които излизаха от съблекалните. Тя се озърна виновно през рамо, но с нищо друго не показа, че ме е чула. Приближих към нея. Джил. Извиках отново. Тя определено ме избягваше. В коридора Джил зърна Мика и забърза към него. Умно. Знаеше, че няма да й задавам разни опасни въпроси, когато той е наоколо. Тя успя да ме избягва през останалата част от деня, но аз останах да я чакам в нашата стая, докато тя не се прибра, малко преди вечерния час. Джил. Възкликнах, още щом прекрачи прага. Какво си мислеше? Тя захвърли учебниците си и се извърна към мен. Имах чувството, че не бях единствената, приготвила речта си през този ден. Мислех си, че ми писна да слушам Лорел и приятелките и да злословят по мой адрес. И заради това замрази душа й. И как ще я спре това? Ти не можеш да извлечеш полза, като заявиш, че е твое дело.
съквартирантката ми свира мене. Да, но ме накара да се почувствам по-добре. Това ли е извинението ти? Направо не можех да повярвам. Джил винаги е изглеждала толкова разумна. Главата й не се бе размътила, дори когато разбра, че е станала принцеса, нито когато е умряла. А това тук я бе пречупило. Знаеш ли какво рискуваш? Опитваме се да не привличаме внимание тук. Госпожица Карсън не видя нищо нередно. Госпожица Карсън се задоволи с някакво неубедително обяснение, за да успокои самата себе си. Така правят хората. Липсва ни само някой от портиерите да проведе разследване и да установи, че тръбите не замръзват, когато им скимне, особено в Палм Спрингс. И какво? Тросна се Джил. Какво тогава? Да не би следващото им заключение ще бъде, че става дума за вампирска магия? Разбира се, че не, отвърнах. Но хората ще започнат да приказват. Ще събудиш подозренията им. Тя ме изгледа внимателно. Това ли те разстройва наистина? Или фактът, че използвах магия? Не е ли едно и също? Не. Искам да кажа, че си разстроена, задето използвах магия, защото ти не харесваш магията. На теб не ти харесва да имаш нещо общо с вампирите. Мисля, че е лично. Зная какво мислиш за нас. Изпъшках. Джил, аз наистина те харесвам. Права си, че магията малко ме смущава. Добре де, много ме смущава. Но не личните ми чувства ще накарат хората да се питат каква би могла да е причината водата да замръзне и така. Не е правилно, че тя продължава да се държи по този начин? Зная. Но ти не бива да слизаш на нейното ниво. Джил се отпусна на леглото и въздъхна. Изведнъж гневът ти се стопи, изместен от отчаяние. Мразя да съм тук. Искам да се върна в Свети Владимир. Или в Кралския двор. Или в Мичиган. Където и да е, само да не съм тук. Погледна ме умоляващо. Има ли някакви новини за това кога ще мога да се прибера? Не, поклатих глава. Никак не ми се искаше да я обезкуражавам, че може да мине доста време, докато това стане възможно. Всички си прекарват страхотно тук, промълви тя. И на теб ти харесва. Имаш много приятели. Аз не. На Еди също му харесва. Има си Мика и други момчета от тяхното общежитие, с които излиза. Освен това има и мен, за която да се грижи, а това му дава цел. Никога не го бях възприемала по този начин, но сега осъзнах, че тя има право. Но аз? Какво имам аз? Нищо, с изключение на тази глупава връзка, която ме депресира още повече, защото постоянно трябва да слушам как Едриан се само съжалява. Утре с Едриан ще отидем да му търсим работа, казах, макар да не бях напълно сигурна, че това ще помогне. Джил кимна мрачно. Зная. И неговият живот в момента не е особено велик. Тя затъваше в мелодрама и самосъжаление, но на фона на всичко случващо се, до някъде имах чувството, че има право на това. Ти имаш ли, напомних и. Това извика усмивка на лицето й. Зная. Той е чудесен. Аз много го харесвам и започнах да вярвам. Искам да кажа, направо изглежда налудничаво, че и той също ме харесва. Не е толкова налудничаво. Оживлението й помръкна. Знаеш ли, че според ли бих могла да стана модел? Казва, че имам точно такава фигура, каквато човешките модни дизайнери харесват. Познавал дизайнер в центъра, който търсил модели. Но когато казах на Еди, той заяви, че това била ужасна идея, защото не можело да рискувам да ме снимат. Каза, че ако се разчуе, другите веднага ще ли да ме открият. Вярно е, кимнах аз. При всички положения, наистина притежаваш идеалната фигура за модел. Но би било твърде опасно. Тя въздъхна примирено. Виждаш ли, аз нямам нищо. Съжалявам, Джил. Наистина съжалявам. Мога само да те помоля да бъдеш силна. До сега се справяш наистина много добре. Просто се постарай още малко, става ли? Просто продължавай да си мислиш за Лии. Думите прозвучаха кухо дори за мен. Почти се запитах дали да не я взема с себе си и Едриан, но накрая се отказах. Не мисля, че Едриан се нуждаеше от допълнително разсейване. А и не бях сигурна доколко ще е интересно. Ако наистина искаше да наблюдава как Едриан се явява на интервютата, можеше да гледа през връзката. На следващия ден след училище се срещнах с Едриан и за пръв път от векове, нито Ли, нито Кит се виждаха някъде из старата къща. Но Кларенс беше там и едва не ме събори, докато влизах. Чули? Настоя той.
Чули за онова бедно момиче? Какво момиче? Попитах. Онова, което е било убито в Лос-Анджелис преди 2 седмици. О, да, отвърнах, облегчена, че не е имало нов смъртен случай. Било е трагедия. Имаме късмет, че тук няма стригой. Той ме изгледа много значително. Не са били стригой. Не си ли обърнала внимание? Били са те. Ловците на вампири. Но те са изпили кръвта й, сър. Не казахте ли, че ловците на вампири са хора? Нито един човек няма причина да пие моройска кръв. Кларънс се извърна от мен и закрачи из всекидневната. Аз се огледах, чудейки се къде е Адриан. Всички не спират да го повтарят. Избухна домакинът ми. Като че ли вече не го зная. Не мога да обясня защо правят това. Те са много странни. Обожествяват слънцето и имат необичайни вярвания за злото и честта, много по-необичайни дори от вашите. Е, и това беше нещо. Поне знаеше, че съм човек. Понякога не бях сигурна. Освен това имат особени възгледи за това кои вампири трябва да умрат. Те убиват безусловно всички стригой. С мороите и дампирите са по-избирателни. Явно знаете доста за тях, казах. След убийството на Тамара си поставих за цел да узная колкото се може повече. Той въздъхна и внезапно ми се стори много, много стар. Поне Кит ми вярва. Постарах се да запазя лицето си безизразно. О! Кларънс кимна. Той е добър млад мъж. Би трябвало да му дадеш шанс. Започвах да губя самообладание и знаех, че съм се намръщила. Ще се опитам, сър. За мое огромно облегчение в този момент влезе Адриан. Да съм насаме с Кларънс е достатъчно плашещо, дори и да не слушам как възхвалява Кит Дарнел. Готов ли си? Попитах Адриан. Можеш да се обзаложиш, отвърна новоизлюпеният кандидат за работа. Нямам търпение да се превърна в продуктивен член на обществото. Хвърлих един поглед на дрехите му и си наложих да преглътна всякакви коментари. Бяха хубави, но, разбира се, всичките му дрехи бяха такива. Джил твърдеше, че моят гардероб бил скъп, но Адриан слагаше моя в малкото си джобче. Днес носеше черни джинси и тъмно-червена риза. Беше от някаква копринена материя и той я носеше свободна и незакопчена. Косата му бе внимателно оформена така, че да изглежда все едно току-що се е измъкнал от леглото. Жалко, че нямаше моя косъм. Моята коса постигаше това без никакви стилистични напъни. Трябваше да призная, че изглеждаше страхотно, но не приличаше на някой, запътил се на интервю за работа. По-скоро на купонджия на път за любимия си нощен клуб. Това породи противоречиви чувства у мен. Открих, че въпреки това му се възхищавам и отново си припомних какво е понякога впечатлението ми от него, сякаш той е произведение на изкуството. Това беше малко смущаващо, особено след като се налагаше да си повтарям, че вампирите не са привлекателни по същия начин като човешките същества. За щастие, практичната част у мен скоро взе връх, смъмрайки ме, че няма никакво значение дали той изглежда добре или не. Това, което имаше значение, беше, че изглеждаше абсолютно неподходящо за интервю за работа. Макар че не би трябвало да съм изненадана. Та това беше Адриан Ивашков. И така, какъв е дневният ни ред? Попитаме той, след като вече бяхме на път. Наистина мисля, че председател Ивашков звучи добре. На задната седалка има папка, съдържаща маршрута ни, председател Ивашков. Адриан се извъртя и взе папката. Печелиш точки за разнообразие, Сейч, обяви, след като и хвърли бърз поглед. Но не мисля, че някоя от тези работи ще ми позволи да запазя жизнения стандарт, с който съм свикнал. Мотивационното писмо и автобиографията са най-отзад. Дадох най-доброто от себе си, но възможностите ни са доста ограничени. Той прелисти страниците и ги намери. Леле, бил съм асистент по образованието в Свети Владимир. Свихра мене. Това е най-близо до работата, която си вършил. Алиса ми е била началничка, а надявам се, че ми е дала добри препоръки. Когато Василиса и Роуз учеха в академията, Адриан живееше там и работеше с Василиса по изучаването на магията на духа. Асистент по образованието беше малко по-свободна трактовка, но звучеше така, сякаш той можеше да изпълнява най-разнородни задачи и да отива на време на работа. Адриан затвори папката, облегна се на седалката и затвори очи. Как е сладкишчето! Изглеждаше доста посърнала последния път, когато я видях.
Замислих се дали да го излъжа, но той навярно щеше да разбере истината или директно от нея, или чрез собствените си умозаключения. Като цяло преценките на Адриан може и да подлежаха на съмнение, но бях установила, че умееше отлично да разгадава хората. Еди твърдеше, че се дължи на владеенето му на магията на духа и беше споменал нещо за аури, в които не бях сигурна, че вярвам. Алхимиците не разполагаха с необоримо доказателство за съществуването им. Не е добре, отвърнах и му дадох пълен отчет, докато пътувахме. Онази работа с душа е голям майтап, заключи той, след като свърших. Беше безотговорно. Защо никой не го разбира? Но онази кучка си го е заслужила. Въздъхнах. Нима всички забравихте защо сме тук. И то точно ти. Ти си я видял да умира. Не разбираш ли колко е важно за нея да остане в безопасност и да не привлича внимание? Адриан остана мълчалив няколко минути, а когато го погледнах, лицето му беше изненадващо сериозно. Зная. Но в същото време не искам тя да е нещастна. Тя не го заслужава. Не като нас останалите. Не мисля, че и ние го заслужаваме. Ти може би не, съгласи се той и се усмихна леко. С твоя безгрешен начин на живот и всичко останало. Не зная. Джил просто е толкова невинна. Знаеш ли, тъкмо заради това я спасих. Искам да кажа, че това бе част от причината. Потръпнах. Когато умряли, той кимна и в очите му се появи напрежение. Когато я видях там, цялата в кръв и неподвижна. Не помислих за последствията от постъпката си. Знаех само, че трябва да я спася. Тя трябваше да живее. Действах импулсивно, без дори да съм сигурен, че мога да го направя. Било е много смело от твоя страна. Може би. Не зная. Зная само, че тя преживя много. Не искам да страда повече. Нито пък аз. Бях трогната от загрижеността му. Понякога бе трудно да си представиш, че Адриан наистина е загрижен за нещо, но милостивата и добра част в него винаги изплуваше, когато говореше за Джил. Ще направя всичко, каквото мога. Зная, че би трябвало повече да разговарям с нея. Да й бъда по-добра приятелка или дори нещо като сестра. Само че... Той ме погледна. Наистина ли е толкова ужасно да си край нас? Изчервих се. Не, поклатих глава. Но е сложно. През целия си живот сме учени на определени неща. Трудно е да се отърсиш от тях. Най-големите промени в историята са се случили, защото хората са успели да се отърсят от това, което останалите са им казвали. Беше се извърнал от мен и гледаше през прозореца. Думите му ме подразниха. Разбира се, звучаха добре. Бяха от нещата, които хората изричаха постоянно, без наистина да разбират подтекста. Бъди себе си, бори се с системата. Ала тези, които го казваха, такива като Адриан, не бяха живели моя живот. Не бяха израснали в система от толкова строги правила и принципи, че беше все едно да си затворник. Те не са били принудени да се откажат от умението да мислят самостоятелно или сами да правят своя избор. Осъзнах, че думите му не само ме бяха подразнили. Те ме изпълниха с гняв. С ревност. Поусмихнах се подигравателно и изрекох коментар, достоен за него. Да добавя ли към автобиографията ти експерт по мотивация? Ако заплащането е добро, аз съм за. О! Внезапно се изправи. Най-после се сетих на кого ми напомня. Онзи тип Мика, за когото ти толкова се тревожиш. Напомня ти на някого. Да. Сетих се защо ми изглежда толкова познат. Мика е същински двойник на Мейсън Ашфорд. На кого? Един дампир от Свети Владимир. Известно време беше гаджен Роуз. Адриан изсумтя и подпря рамото си на прозореца. Е, доколкото някой изобщо би могъл да е гаджен Роуз. Тя още тогава беше луда по Дмитрий Беликов. Както и докато двамата с нея бяхме гаджета. Не съм сигурен дали Ашфорд е подозирал, или тя е успявала да го мами през цялото време. Надявам се да е последното. Горкото копеле. Намръщих се. Какво имаш предвид? Той умря. Е, по-скоро би трябвало да кажа, че беше убит. Чувала ли си за това? Миналата година една групичка ученици от академията бе заловена от стригой. Роуз и Кастъл успели да се измъкнат. Но не Ашфорд. Не, простенах, като си отбелязах мислено да проуча случая. Не знаех. И Еди ли е бил там? Да. Поне физически. Стригоите са се хранили от него и през по-голямата част от времето е бил безполезен.
Искаш ли да разбереш какво означава емоционално осакатяване? Не е нужно да търсиш много надалеч. Бедният Еди, въздъхнах. Внезапно дампирската природа започна да ми става по-ясна. Пристигнахме на първото място, адвокатска фирма, която търсеше офис-асистент. Титлата звучеше много по-шик, отколкото действително представляваше длъжността и навярно включваше доста поръчки като тези, които двамата стреи изпълнявахме за госпожа Тероилиджер. Но от трите длъжности, които бях подбрала, тази имаше най-голям потенциал за развитие. Кантората очевидно се справяше добре, съдейки по фоайето, където чакахме. В големи, добре подредени саксии, растяха орхидеи, а в средата на помещението ромолеше фонтан. В фоайето имаше още трима посетители. Единият беше много елегантно облечена жена на около 40 години. Срещу нея седеше мъж на същата възраст до млада жена, чиято блуза с дълбоко изрязано деколте би била достатъчна причина, за да я изхвърлят от амбарот. Всеки път, щом я погледнах, изпитвах желание да покрия деколтето из жилетка. Тримата очевидно се познаваха, защото не спираха да си разменят кръвнишки погледи. Едриан ги огледа изпитателно и се извърна към мен. Тази адвокатска фирма, рече с нисък глас, се е специализирала в разводи, нали? Да, потвърдих. Той кимна и помълча няколко минути, за да осмисли информацията. Тогава, за мой ужас, се наведе през мен и каза на по-възрастната жена. Той е глупак, това е съвсем очевидно. А вие сте възхитителна жена с класа. Само почакайте. Той ще съжалява. Едриан. Възкликнах аз. Жената трепна изненадано, но не изглеждаше обидена. Междувременно в другия край на помещението по-младата жена, която се бе сгушила до мъжа, се изправи. Извинете. Попита. Какво означава това? Искаше ми се земята да се разтвори и да ме погълне. За щастие избавлението дойде в лицето на рецепционистката, която извика тримата за среща с адвоката. Ама наистина, защо ти трябваше да казваш това? Възмутих се, когато тримата вече ги нямаше. Изразих това, което мисля, Сейдж. Нима не смяташ, че трябва да се казва истината? Разбира се, че смятам. Но си има място и време. Не и пред напълно непознати, които очевидно са в затруднена ситуация. Няма значение, махна с ръка Едриан, явно много доволен от себе си. Благодарение на мен, денят на тази дама ще е по-хубав. Точно в този момент от един от кабинетите излезе жена в черен костюм, носеща обувки с много високи токчета. Аз съм Джанет Маккейт, офис менеджер, представи се. Погледът ти се премести несигурно между двама ни и реши в моя полза. Вие сигурно сте Едриан. Грешката бе разбираема, но заблудата и не вещаеше нищо добро за Едриан. Преценката ми за купонджийските му дрехи беше съвсем правилна. Моята кафява пола и блуза с цвят на слонова кост очевидно изглеждаха много по-подходящи за интервю. Това е Едриан, заявих и посочих спътника си. Аз съм негова сестра и съм тук за морална подкрепа. Много мило от ваша страна, рече Джанет малко смутено. Добре, тогава. Ще поговорим ли, Едриан? Можеш да се обзаложиш, откликна той и се изправи. Понечи да я последва, аз скочих от мястото си. Едриан, прошепнах, като го сграбчих за рукава. Нали искаш да казваш истината? Направи го. Не украсявай нещата и не изричай на лудничави твърдения от сорта, че си бил областен прокурор. Схванах, рече той. Това интервю ще е направо лесна работа. Ако под лесна имаше предвид бърза, тогава се оказа прав. 5 минути по-късно излезе от кабинета. Предполагам, подех, когато се озовахме в колата, не си получил работата само заради външния си вид. Едриан се взираше напред, но сега ме удостои с широка усмивка. Не може да се отрече, Сейдж, че много те бива да правиш комплименти. Нямах това предвид. Какво стана? Той свира мене. Казах истината. Едриан. Говоря сериозно. Тя ме попита коя е най-голямата ми сила. И аз отвърнах умението да общувам с хора. Това не е лошо, признах. После ме попита коя е най-голямата ми слабост. И аз попитах, откъде да започна. Едриан. Престани да повтаряш името ми с този тон. Казах и истината. Когато стигнах до четвъртата, тя ми заяви, че мога да си вървя. Изпъшках, като сподавих желанието си да си ударя главата във волана. Трябваше да те подготвя. Този въпрос е стандартен трик.
би трябвало да отговориш неща от рода. Прекалено се отдавам на работата си. Аз съм перфекционист. Той изсумтя предизвикателно и скръсти ръце. Това са пълни глупости. Кой би казал нещо подобно? Хората, които получават работа. Сега, след като разполагаме с излишно време, се постарах да го подготвя с подходящи отговори преди следващите интервюта. Всъщност, следващото беше в Спенсър си бях накарала Трей да задвижи някои свои връзки. Докато Адриан беше на интервю в офиса в задната част, аз се настаних на една маса и си взех кафе. След около 15 минути Трей дойде да ме види. Това наистина ли е твоят брат? Пожела да узнае той. Да, потвърдих, надявайки се да звуча достатъчно убедително. Когато каза, че си търсил работа, си представих мъжка версия на теб. Предположих, че ще иска да подрежда чашите под цвят или нещо подобно. Какво искаш да кажеш? Попитах го. Трей поклати глава. Искам да кажа, че май е по-добре да продължиш да му търсиш работа. Току-що се връщам оттам и го чух да говори с управителката. Тя му обясняваше за почистването, което трябва да прави всяка вечер. А той каза нещо за ръцете си и черния труд. Не бях от тези, които псуват, ала в този момент ми се прищя да бях. Последното интервю беше в модерен бар в центъра. Избрах го, ръководена от вярата, че Адриан навярно познава всяко питие на планетата и бях фалшифицирала една препоръка в документите му, в която се твърдеше, че има изкаран курс по барманство. Този път останах в колата и го изпратих сам, предполагайки, че тук има най-голям шанс. Поне облеклото му беше подходящо. Направо се потресох, когато се появи след 10 минути. Как? Пожелах да узная. Как успя да се издъниш и този път? Когато влязох, ми казаха, че управителят говори по телефона и ще дойде след 5 минути. И така, аз седнах на бара и си поръчах питие. Този път отпуснах чело върху волана. Какво си поръча? Мартини. Мартини. Вдигнах глава. Поръчал си си Мартини преди интервю за работа. Това е бар, Сейдж. Помислих, че ще им хареса. Не, не си го помислил. Възкликнах. Силата на гласа ми изненада и двама ни и той леко се сви на седалката. Ти не си глупав, без значение колко усилено се преструваш на такъв. Знаел си, че не бива да правиш това. Направил си го, за да се избазикаш с тях. Направил си го, за да се избазикаш с мен. За това е било всичко. Ти не си взел на сериозно нито едно от тези интервюта. Загубил си времето на хората, както и моето, само защото скучаеш и нямаш нищо по-интересно за правене. Това не е вярно, отвърна той, макар че прозвуча доста неубедително. Наистина искам работа. Само че не работа като тези. Не си в положението да придираш и избираш. Нали искаш да се махнеш от дома на Кларънс? Тези работи бяха твоята възможност. Ако беше положил поне малко усилие, щеше да получиш коя да е от тях. Когато искаш, можеш да си много чаровен. Можеше да ги убедиш да те назначат. Запалих колата. Аз съм до тук. Ти не разбираш, пророни той. Разбирам, че преминаваш през труден период. Разбирам, че си наранен. Отказвах да го погледна, посвещавайки цялото си внимание на пътя пред мен. Ала това не ти дава правото да си играеш с живота на другите. Опитай се, за разнообразие, да се погрижиш за своя собствен. Той не отговори, докато не пристигнахме пред дома на Кларънс, а дори и тогава нямах желание да го слушам. Сейдж. Поде Адриан. Слизай, наредих му. Той се поколеба, като че ли искаше да възрази, но накрая се подчини с сковано кимване. Излезе от колата и закрачи към къщата, като пътюм запали цигара. Отвътре ме изгаряха ярост и чувство на безсилие. Как бе възможно една личност постоянно да ми причинява такъв емоционален смут? Винаги, когато започвах да го харесвам и да чувствам, че двамата се разбираме, той правеше нещо такова. Бях глупава, че изобщо си позволявах да изпитвам приятелски чувства към него. Наистина ли до неотдавна съм си мислила, че той е произведение на изкуството? По-скоро беше недодялано творение, с което никой не иска да си има работа. Когато пристигнах в амбър от чувствата ми още бушуваха. Направо ми призляваше от мисълта, че ще налетя на Джил в нашата стая. Не се съмнявах, че знае всичко, което се бе случило с Адриан, а нямах никакво желание да я слушам как го защитава. Но когато влязох в общежитието, не стигнах по-далеч от рецепцията.
Госпожа Уедърс беше в фоайето, както и един служител от охраната на кампуса. Мика също се мотаеше наоколо с пребледняло лице. Сърцето ми спря. Еди се втурна към мен с сгърчено от паника лице. Ето те най-после. Не можах да се свържа нито с теб, нито с Кит. Та телефонът ми беше изключен. Погледнах към госпожа Уедърс и служителя и видях същата тревога, изписана върху лицата им. Какво се е случило? Джил, рече Еди мрачно. Изчезнала е.